41. 99, каза Изабел. Тълпата заотстъпва, мърморейки навъсено. Към тях се плъзна мотриса и към банката издрънча, за да прогони мъжете от релсите. Бел издърпа Луисло след себе си на платформата. Не може да се качвате тук, възрази механикът. Японецът е вир вода. Бел тикна дулата на двуцевния Деринджер в лицето на водача на дрезината. Никакви спирания. Караш право до терминал Бениша. Забързаха по край чакащите пътници на многобройните спирки по пътя и след 10 минути спряха на кея на ферибота на Южен Пасифик. На другия бряг на широкия километър и половина проток Порт Коста детективът видя Солано, най-големия железопътен ферибот на света, да товари локомотив и композиция от заминаващи на изток спални вагони Pullman на Overland Limited. Домъкнало до офиса на началника на гарата, легитимира се, купи билети за самостоятелно купе през континента и прати телеграми. След 9 минути фериботът прехвърли протока, пристана и се свърза с коловоза. Локомотивът изтегли първата половина на влака на перона, а маневрената машина изгута задните 4 вагона от кораба. След 10 минути влакът беше цял и вдигаше пара извън терминал Бениша. Бел намери купето си и закопчало из-за водопроводната тръба. Докато трансконтиненталният влак набираше скорост нагоре по долината на река Сакраменто, Луисло най-после заговори. Къде ме водиш? Луис, към кой тонг се числиш? Не съм тонг. Защо се опита да направиш така, че да изглежда все едно, че японците са взривили склада? Няма да говоря. Разбира се, че ще говориш. Ще ми кажеш всичко, което искам да знам за това, което се опита да направиш, защо и кой ти даде заповедите. Ти не разбираш човек като мен. Няма да говоря. Дори да ме изтезаваш. Не е това стила ми, цитира Бел от популярното стихотворение. Първи удар, каза реферът, довърши самодоволно Луис. Четох вашето кейси на бата. Вече ми каза нещо, отвърна Бел. Просто не го знаеш. Какво? Високият детектив замълча. Всъщност, Луисло беше потвърдил подозрението му, че е по-сложен случай от обикновения гангстер тонг. Не вярваше, че китаецът е самият шпионин, но Ло имаше нещо повече, отколкото днешният опит за атентат на Мейер Айланд беше разкрило. Даваш ми огромно предимство, каза Ло. Как така? Като признаваш, че не си достатъчно мъж, за да ме изтезаваш. Това ли е определението на хипсинг за мъж? Какво е хипсинг? Ти ще ми кажеш. Когато си сменим местата, когато ти станеш мой пленник, ще те изтезавам, обеща Луисло. Бел се изпружи на кушета и затвори очи. Главата го болеше, а овцете продължаваха да правят салта на полето. Първо ще използвам сатър, започнало. Касапски сатър. Остър като бръснач. Ще започна с носа ти. Луисло продължи да изрежда мрачни описания на ужасите, на които щеше да подложи Бел, докато детективът не захърка. Разтвори очи, когато влакът спря в Сакраменто. Бяха почукали на вратата. Отвори и пусна вътре двамата агенти на службите за охрана от офиса в Сакраменто. Заведете го в багажния вагон, закопчайте и ръцете, и краката му. Един от вас да стои с него през цялото време. Другият да спи. Взех кушет Pullman за вас. Никога не го оставяте без охрана. Няма да се разсейвате с приказки с влаковия екип. Ако види рана или отлук по него, ще отговаряте пред мен. Ще ви проверявам редовно. Особено бдителни ще сме при всяко спиране на влака. Чак до Нью-Йорк ли? Трябва да сменим влаковете в Чикаго. Мислите ли, че приятелите му ще се опитат да го измъкнат? Бел погледнало за реакция и не видя такава. Взехте ли пушки? Автоматично зареждане, както казахте. И за вас също. Нека се опитат. Добре, Луис. Хайде, тръгвай. Надявам се да си прекараш приятно като багаж следващите 5 дни. Никога няма да ме принудите да говоря. Ще намерим начин, обеща Бел. Звезда, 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 билети за луксозен влак, костюм от Туитна, богат английски писател, златен джобен часовник, скъп багаж и $100 бяха всичко, струвало на шпионина, за да наеме лишение от духовен сандеже. Л. Скелтън да се предреши като Арнолд Бенет. Така докладва Хорас Бронсън, шефът на офиса в Сан-Франциско в телеграма, чакаща Айзабел Фогдън.
Но макар заплахите за дълъг срок затвор да го бяха оплашили достатъчно, за да стане разговорлив, Скелтън нямаше никаква представа защо го бяха наели да се преструва на придружителната и наречените студенти-семинаристи. Заклесенът купчи на библии, отбеляза сухо Бронсън, че не знае защо след това са му платили други 100 долара, за да се направи пак на пастор и да проведе служба в църквата в Мейрайланд. И твърди, че няма понятие защо Харолд Уинк и Луис Ло се опитаха да направят така, че уж японците са гръмнали склада в Мейрайланд, за да усъкътят корабите на големия бял флот. Хорас Бронсън вярваше на бившия пастор. Айзък Бел също. Шпионинът беше експерт в това да кара други да вършат мръсната му работа. Подобно на големите оръдия на Артър Лангнер и той оставаше на километри от взрива. Източникът на пропуска, с които Ло беше качил фургона си на борда на ферибота и проникна във военноморската база, щеше да е податка. Но самият документ бе изгорял в експлозията, заедно с фургона и камиона. Дори мулето не помагаше с нищо. Оказа се откраднато от бака предния ден. Охраната, които бяха пропуснали стотици камиони и фургони, не можаха да се докопат до никаква полезна информация за пропуските или за натоварения с ягоди фургон, който бяха пуснали на острова. 2 дни по-късно, когато влакът пуфтеше на пълна скорост през Илинойс, Бел донесе на Луис Ло вестник от Чикаго. Гангстерът Тонт лежеше на смъкнат нар в тъмния лишен от прозорци багажен вагон с едната китка и глезен закопчани за металната рамка. Агентът, който го пазеше, дремеше на походно столче. «Вземи си кафе», заповяда му Бел и след като останаха сами, показа вестника на Луис. Още топъл от печатницата. Новини от Токио. Какво ме интересува Токио? Императорът на Япония е поканил американския голям бял флот да направи официална визита, когато прекоси Пасифика. Безизразната маска, която Луис Ло носеше обикновено носеше на лицето си, се хлъзна на косъм. Бел засече мигновено смъкване на раменете, издаваше рухналата вътрешна надежда, че пропадналият му атентат все пак някак си е провокирал сблъсък между Япония и Съединените щати. Детективът беше озадачен. Защо Луис толкова се интересуваше от това? Вече го бяха хванали. Чакаше го затвор, ако не и бесилка и беше загубил парите, които щяха да му платят при успех. Защо изобщо му пукаше? Освен ако го беше направил по други причини, а не за пари. Можем да предположим, Луис, че негово императорско количество нямаше да покани флота, ако беше успял да гръмнеш базата на Мейрайланд от негово име. Какво ми показа императора на Япония? Точно това е въпросът ми. Защо един китайски Катил Тонг се опитва да разпали връжда между САЩ и Япония? Върви фада. И за кого? За кого го направи, Луис? Луис Ло се усмихна подигравателно. Спести си дъха. Изтезавай ме. Нищо няма да ме накара да проговоря. Ще намерим начин, обеща Бел. В Нью-Йорк. Тежко въоръжени чикагски агенти на Ван Дорн, подкрепени от железопътна полиция, прехвърлиха Луис Ло от Оверленд Лимитид през гара Ла Салнато Еунти от Сенчери Лимитид. Бел остана извън погледа на Луис и на Гранд Централ, където друго отделение хора на Ван Дорн качиха китаеца в камион и го откараха до военноморската база Бруклин. Лоуъл Фалконър беше на разположение и уреди за Луис Ло да прекара първата нощ на един брик на флотата. Бел изчака капитана на турбинната яхта. Дайнами беше привързана за кей на военната корабостроителница, между дока на корпус 44 и огромна дървена баржа, обслужвана от влекач. На баржата инженери вдигаха мачта от ажурен тип. Беше пълно копие на модела в мащаб 12:1, който Бел беше видял в конструкторското ателие на Фарликент. Високо горе кърмата на корпус 44 изпълваше синьото небе. Обшивката по корпуса пълзеше нагоре и съдът все повече заприличваше на истински кораб. Ако станеше боен кораб, наполовина добър като тоя, който Фалконър си представяше и за който Алъздейр Макдоналд и Артър Лангнер се бяха трудили, за да го направят бърз и смъртоносен, то врагът никога нямаше да види кърмата му, докато собствените му кораби не се понесяха по течението, обгърнати от пламъци. Фалконър се качи на борда, след като настани пленника. Докладва, че последните думи на Луис, докато затръшвали вратата, били: «Кажете на Айзък Бел, че няма да проговоря». «Ще проговори». «Не бих разчитал на това», предупреди го капитанът. Когато бях в далечния изток, японци и китайци буквално изкормваха пленени шпиони. Не е приятна гледка.
Детективът на Ван Дорн и морският капитан стояха на фордека, докато Дайна мина влизаше в Ист Ривър. Деветте и Витла се въртяха с плавност, която за Бел все още изглеждаше свръхестествена. Има нещо повече от този Луисло, разсъди той. Още не мога да определя какво го прави различен. Според мен е доста ниско на тотемния стълб. Не мисля, възрази Бел. Държи се с гордост, като човек, който има мисия. Звезда, звезда, звезда. Светът за нью-йоркските банди е пълен с превратни, каза Хари Уорън и няколкото детективи на Ван Дорн, които го слушаха, закимаха мрачно. Един ден са на върха, на другия са в канавката. Задната стая на щаба ни Кърбокър беше посивяла от дима на пури и цигари. Бутилката уиски, купена от Айзабел, обикаляше в кръг. Кой е в канавката в момента? Попита той. Дъщерите от Хъдсън, маргиналите и Пърлбътънс. Истманите са я закъсали, след като монаха Истмане в Синг-Синг и още повече я закъсват от продължаващата връжда с петте стрелки. Хубаво се погърмяха по Трето авеню по-предната нощ, отбеляза един от детективите. Нито един убит, за съжаление. В китайския, продължи Хари, Хипсинг драпат нагоре пред момчетата на Онлионг. На Уестсайд, гофарите на Томи Томпсън са нависоко. Или бяха. Кучите синове се задъхват, след като нахаса железопътната полиция да ги подгони заради засадата по малкия Еди Тобин. Това предизвикава одушевени кимания и подхвърляне с неохотно възхищение. Ония западни влакови ченгета са може би най-гадните типове, които съм виждал някога. Така са шашнали гофарите, Хипсинг отвори нова бърлога за опиум в самия център на територията на бандата гофър. Не бързай много, предупреди Хари Уорън. Видях гофари в един капан на Хипсинг в центъра. Къде беше Скали, Айзък? Имам чувството, че става нещо между Хипсинг и гофарите. Може би Скали също го е надушил. Няколко души замърмориха в съгласие. Бяха чули слухове. Но никой нищо не може да ми каже за Луисло. Това не означава много, Айзък. Просто престъпниците от китайския квартал са доста потайни. И по-добре организирани. Да не говорим, че са по-хитри. Свързани с китайските квартали из целите Съединени щати и в Азия. Международната връзка е интригуваща, след като случаят е шпионски, призна Бел. Обаче има едно голямо но. Защо ще пращат двама души от Нью-Йорк през целия континент, след като са могли да използват местни от китайския в Сан-Франциско, които познават територията? Никой не отговори. Детективите седяха в неловка тишина, нарушавана само от дрънването на чаша и драсването на кибрит. Бел огледа из стаята ветераните от екипа на Хари. Липсваше му Джон Скали. Скали беше чародей в заседанията мозъчна атака. Защо беше цялата шарада на влака? Запита той. Нелогично е. Последва ново мълчание. Как е малкият Еди? Попита Бел. Още е на косъм. Кажете му, че ще се кача горе да го посетя веднага, щом мога. Едва ли ще знае, че си в стаята. Има още нещо шантаво, мен ако питате, каза Хари Уорън. Защо гофарите трябваше да се излагат на опасност, като нахаса Ван Дорн срещу себе си? Защото са тъпи, отвърна един детектив и всички се разсмяха. Но не чак толкова тъпи. Както каза Айзък за Луисло, задето прекоси континента. Пребиването на хлапето беше безсмислено. Бандите не се забъркват в боеве извън кръга си. Каза ми, че е странно, че Ледения отиде до Кемдън, напомни му Айзък Бел. Хари закима енергично. Гофарите не напускат територията си. И каза, че гофарите не пращат предупредителни съобщения, нито си отмъщават по начин, който би предизвикал гнева на външни. Възможно ли е шпионина да им е платил за отмъщението, също както плати на убийци да идат до Кемдън? Кой, по дяволите, знае как разсъждават шпионите? Познавам един, който знае, отвърна Бел. Звезда, звезда, звезда. Капитан Трето Римско Ранг Абингтън Уестлейк излезе бавно от клуб Харвард, където си беше издействал с хитрост безплатно почетно членство и махна вяло на таксито. Червеният драг с бензинов двигател подмина един мъж, който му махаше пред яхт клуб Нью Йорк и спря пред внушителния англичанин. Ей, това е моето такси? Очевидно не е, провлече Абингтън Уестлейк, влизайки в колата. Карайте бързо, шофьор преди онзи киселях темен да е дотичал. Таксито набра скорост. Абингтън Уестлейк даде адрес на Пето авеню и се настани удобно.
На 59-та таксито изведнъж зави в Сентрал Парк. Той почука с бастунчето си на прозореца. Не, не. Не съм някакъв турист да ме разкарваш из парка. Ако исках да се повозя из парка, щях да ти кажа да свиеш от пътя през него. Върни на Пето Авеню веднага. Шофьорът натисна спирачките и изхвърли Абингтън Уестлейк от седалката. Когато се съвзе, зяпна ядосано в студените очи на навъсения Айзък Бел. Предупреждавам те. Бел, имам приятели, които ще ми се притекат на помощ. Няма да ти нанеса напълно заслужения юмрук в носа за това, че ме продаде на Ямамото Кента, ако ми отговориш на един въпрос. Ти ли уби Ямамото? Попита оплашено англичанинът. Той умря във Вашингтон. Аз бях в Ню Йорк. Ти ли поръча смъртта му? Не съм като вас, отвърна Бел. Какъв ти е въпросът? Който и да е този шпионин на свободна практика, струва ми се, че действа странно. Виж това. Показа бележката на Абингтън Уестлейк. Остави това на тялото на моя детектив. Кой би направил такова нещо? Англичанинът бързо я прочете. Изглежда ти праща послание. Ти би ли го направил? Не си позволяваш детински упражнения. Би ли убил човека ми за отмъщение? Не си позволяваш лукса с отмъщенията. Би ли го направил като закана? Смятайки, че това би ме спряло? Би трябвало да те убия, това ще те спре. Би ли? Абингтън Уестлейк се усмихна. Бих казал, че успешните шпиони са невидимите шпиони. В идеалния случай копираш секретен план, вместо да го откраднеш, за да не разбере изобщо врагът ти, че тайната му е открадната. По същия начин, ако един враг трябва да умре, трябва да прилича на злополука. Срутване на работен обект може да премаже човек, без да събуди подозрение. Игла за дамска шапка, пронизала мозъка му, е червен флаг. Иглата я нямаше във вестниците, каза хладно Бел. Човек чете между редовете, отвърна англичанинът невъзмутимо. Както казах в Никърбокър, добре дошъл в света на шпионажа, господин Бел. Вече научи много. Знаеш вътрешно, че шпионинът на свободна практика не е основно шпионин. Не мисли като шпионин, каза Бел. Мисли като гангстер. Тогава кой по-добре от детектив може да спипа един гангстер? Хубав ден, сър. Мога ли да ви пожелая успешен лов? Слезе от таксито и тръгна към Пето Авеню. Бел се върна бързо в хотел Никърбокър из Гащиарчиабът. Иди в торпедния завод в Нюпорт. Момчетата от Бостън вече са. Искам теб. Имам странно чувство за онова нападение. Какво чувство? А ако не е саботаж? Ако е обир? Остани там, докато откриеш какво са взели. Заведе Арчи до влака на Гранд Централ и се върна в офиса, потънал в размисъл. Абингтън Уестлейк беше потвърдил подозренията му. Шпионинът беше преди всичко гангстер. Но не можеше да е комодорето ми. Гофъра беше живял и воювал в тесните граници на кухнята на Ада през целия си живот. Отговорът трябваше да е свързан с Луисло. Той можеше да е тонгът. Можеше дори да е шпионина. Може би точно това беше различното, което бе забелязало Луис. Действаше все едно, че имаше цел. Време беше да го разпита. Бел взе Луисло от бригава военноморската корабостроителница Бруклин късно през нощта и закопча китките му зад гърба. Първата изненада за Луис дойде, когато, вместо да го тикнат в камион или автомобил, Бел го поведе пешком към реката. Зачакаха на ръба на водата. Зад тях се извисяваше корпус 44. Вятърът носеше звуците от бученето на корабни двигатели, плющене на платна, парни свирки и клаксони. Затъмнена, с изключение на предните прожектори, парната яхта Dynamina Lowell Falconer се приближи почти безшумно. Моряци помогнаха мълчаливо на Бел и пленника му да се качат на борда. Яхтата даде назаден в реката и тръгна по течението. Мина под Бруклинския мост, остави зад себе си батареята и набра скорост по горния залив. Ако смяташ да ме хвърлиш през борда, не забравяй, че мога да плувам, каза Луисло. С тези белезници. Предположих, че ще ги свалиш, след като си на дистезанията. Кормчията увеличи скоростта до 30 възела. Бел отведе ло в тъмната кабина, където поседяха мълчаливо, заслонени от вятъра и пръските. Дайнами прекоси долния залив. Бел видя през страничния люк проблясванията на плаващ фар. Когато носът на Дайнами се надигна към първите вълни на Атлантика, Луисло попита. Къде ме карате? В морето. Колко навътре? Около 50 мили.
Това ще отнеме цялата нощ. Не и на този кораб. Кормчият е подкара в открито море. Изтече час. Турбините забавиха и яхтата се успокои. Изведнъж се блъсна силно в нещо и спря. Бел подхвана Луис под мишницата, погледна, да не би да е успял да отключи бележниците и го изведе на палубата. Мълчаливи моряци им помогнаха да се прехвърлят на борда на баржа. След това Дайна ми зави и бързо се отдалечи. След няколко минути се виждаше само огънят, бълващ от комина и скоро изчезна в нощта. Сега какво? Попита Луисло. Белите гребени проблясваха на звездната светлина. Баржата се люшкаше с движението на вълните. Сега се качваме. Качваме. На какво? Тази мачта. Бел насочи погледа на Луис към клетъчната мачта. Ажурната конструкция се издигаше толкова високо, че люшкащият и се връх сякаш забърсваше звездите. Какво е това? Къде сме? На баржа Мишена, закотвена в Атлантически стрелкови полигон на военноморските сили на САЩ. Инженери-изпитатели са вдигнали на баржата тази 38-метрова ажурна мачта, последното нововъведение в наблюдателните мачти на дредноутите. Бел изкачи първите две стъпенки, отключи дясната белезница на Луис и я заключи около глезена си. Готов ли си? Хайде! Къде? Нагоре по тези стъпала. Когато вдигна крака си, вдигаш ръката си. Защо? По график на разсъмване има изпитание, за да се види как се справя ажурната мачта в бойни условия, при бомбардиране от 12-инчови оръдия. Всеки шпионин, който си струва парите, би дал кучешките си зъби, за да го види. Хайде! До наблюдателния връх изкачването бе дълго, но никой от двамата не беше задъхан, когато стигнаха на платформата. В чудесна форма си, Луис. Бел свали белезницата от глезена си и я заключи за една от тръбите, от които бе сглобена мачтата. Сега какво? Чакаме да разсъмне. Задуха студен вятър. Мачтата се разлюля от полъха му около тръбите. На разсъмване, на хоризонта се очерта силуетът на боен кораб. Нюхемпшир, обясни Бел. Сигурен съм, че го разпознаваш добре по трите комина и старомодния нос пригоден за тарани. Ще си спомниш, че е снаряжен с 7-8 инчови оръдия в добавка към 12-иците. Всеки момент ще започнат. Бойният кораб изригна в червен блясък. 220 кг снаряд изрева по край тях като товарен влак. Луис се присви и изкрещя. Какво? Какво? Грохотът на оръдието стигна до тях. Нов блясък. Нов снаряд профуча по-близо. Скоро ще хванат мерника, увери го Бел. 12-инчовото оръдие изригна червено. Снарядът удари с дъжд от искри 15 метра по-надолу. Мачтата се разтресе. Луис Ло извика. Ти си луд. Твърдят, че тази спирална конструкция е изключително силна, отвърна Бел. Още снаряди профучаха край тях. Когато още един порази целта, Луис покри лицето си. Скоро небето изсветля достатъчно, за да може Бел да погледне златния си часовник. Още няколко единични изстрела. След това по график трябва да изстрелят залпове. Накрая завършват с пълна канонада. Добре, добре. Признавам, че съм тонг. Повече си от тонг, отвърна хладно Айзък Бел. Възнагради го изненадената физиономия на обикновено безизразното лице на Луис. Какво искаш да кажеш? Сунза, изкуството на войната. Ако мога да цитирам съотечественика ти, бъди толкова потайн, че да си невидим. Не знам какво намекваш. На влака ми каза нещо такова. Мислят, че всички сме пристрастени към опиума или сме гангстери тонг. Звучеше като човек с по-широки възгледи. Какво си всъщност? Изтът на залп. Два снаряда се врязаха в конструкцията. Продължаваше да стои, но се люлееше неудържимо. Не съм тонг. Току-що каза, че си. Кое от двете си? Не, съм гангстер. Престани да ми казваш какво не си и ми кажи какво си. Аз съм Тонг Менгюи. Какво е Тонг Менгюи? Китайски революционен съюз. Ние сме тайно съпротивително движение. Обрекли сме живота си да възродим китайското общество. Обясни, каза Айзък Бел. Луис припряно призна, че е ревностен привърженик на китайски националисти, кроящи да свалят корумпираната императрица. Тя души Китай. Англия, Германия, цяла Европа, дори САЩ се хранят от издъхващото тяло на Китай. Щом си революционер, какво търсиш в Америка? Бойни кораби дредноут.
Китай трябва да построи модерен флот, за да отбива колониалните нашественици. Като взривиш големия бял флот в Сан-Франциско. Онова не беше за Китай. Беше за него. Него. За кого говориш? Ло се озърна с ужас към Нью-Хемпшир и отвърна. Има един шпионин, който плаща. Не в пари, а с ценна информация за дредноутите на други държави. Ние, Харолд Уинк и аз, я предаваме на китайски военни корабостроители. И плащате за това, като изпълнявате поръчките му. Точно така, сър. Може вече ли да слезем долу? Бел разбра, че беше стигнал до сериозен пробив по случая. Това беше шпионинът на свободна практика, когато Ямамото се бе опитал да предаде в замяна на чистото си измъкване. Луис отново го беше доближил до целта. Работиш за трима господари. Китайските военноморски сили. Вашето съпротивително движение Тонг Мендюи. И шпионинът, който ви плати, за да нападнете склада в Мейр Айланд. Кой е той? Още един снаряд като товарен влак профуча наблизо. Конструкцията се разтърси. Не знам кой е. Кой е посредникът ви? Как ти дава заповеди и информация? Пощенски кутии. Пращаше информация, заповеди и пари за разходи в пощенски кутии. Луис се присви при поредния профучал снаряд. Моля ви, хайде да слизаме. На хоризонта над водата, блеснали под първите лъчи на слънцето, всички оръдия на борда на Нью-Хемпшир се насочиха към ажурната мачта. Сега е канонадата, обясни Бел. Трябва да ми повярвате. Изпитвам определена симпатия към теб, Луис. Въздържа се да ме застреляш, докато не скочих от влака. Луис лозяпна към бойния кораб. Не ви пощадих живота. Не ми стискаше да натиска спусъка. Изкушавам се да те сваля долу, Луис. Но не си ми казал всичко, което знаеш. Не вярвам, че всичко е идвало по пощата. Луис Ло отново погледна с ужас към белия боен кораб и се прекърши напълно. Комодоре Томи Томпсън ни каза да нападнем склада в Мейр Айланд. Как се свързахте с бандата на Гофър? Шпионинът подкупи Хипсинг да ни позволи да се обърнем към комодоре Томи Томпсън от тяхно име, уж че сме гонг. Бел му подаде снежно-бяла кърпа. Размахай това. Поведело надолу по мачтата. Когато слязоха на баржата, от една лодка на борда скочиха побеснели офицери от изпитателния полигон. Как сте се? Мислех, че изобщо няма да спрете стрелбата. Огладняхме там горе. Звезда, звезда, звезда. Не мога да повярвам и за миг, че комодорето ми е шпионина, каза Айзък Бел на Джозеф Ван Дорн. Но съм готов да се обзаложа, че Томи има добра представа кой е той. Дано, отвърна Ван Дорн. Нахлуването в територията му струва цяла кола пари за ченгетата и някои много скъпи услуги, за да не възрази Тамани Хол звезда. Високият детектив и широкоплещестият му шеф ръководеха подготовката за рейда от вътрешността на един мармън, паркиран срещу бара на комодорето ми на западна 39-та улица. Звезда политическа организация в Нью-Йорк, играла голяма роля в управлението на града от името на Демократическата партия. Б. П. Р. Но железниците ще ни обикнат, заяви Бел и шефът му се съгласи, че няколко железопътни магнати вече му бяха благодарили лично за това, че беше спрял най-лошите грабежи на бандата на Гофър. Ако погледнем от към светлата страна, след това, което предстои, кръгът на шпионина ще е доста по-малък. Не разчитам на това, отвърна Айзък Бел, който още не бе забравил, че научи за взрива в торпедния завод в Нюпорт, докато беше на влака за Сан-Франциско. Десетина железопътни ченгета поведоха атаката, като нахлуха през вратата на бара, разбиха мебелите, натрошиха бутилки и издъниха бурета бира. Отвътре прокънтяха изстрели. Момчетата на Хари Уорън, които до тоя момент изчакваха на страна с приготвени белезници, поведоха десетина гофъри в кола на полицейското управление. Томи се е сврял в едно мазе с дупка от куршум в ръката, докладва Хари на Бел и Ван Дорн. Съвсем сам е. Може да се вслуша в разума. Бел тръгна първи по дървените стъпала и слезе в етажното мазе. Томи Томпсън беше рухнал в един стол като планина, срутена от земетресение. Държеше пистолет в ръката си. Отвори очи, погледна вяло оръжието на Бел, насочено в главата му и пусна пистолета си на пръстения пот. Аз съм Айзък Бел. Какво им става на тия от Ван Дорн? Измърмори възмутеното ми. Винаги е било живей и ги остави да живеят. Плащаш на ченгетата и всеки си гледа бизнеса. Имаме цяла система разработена тук, а някаква пасмина частни ченгета я скапа.
Затова ли прати едно от момчетата ми в болницата? Попита хладно Бел. Не беше моя идея. Възрази Томи. Не беше твоя идея. Кой ръководи гофарите? Не беше моя идея, повтори навъсеното ми. Искаш да повярвам, че прочутият комодорето ми Томпсън, който избива всеки съперник, за да командва най-яката банда в Нью-Йорк, получава заповеди от някой друг. Зад коравата фасада на Томи кипна негодование. Бел заложи на това, като се изсмя. Може и да казваш истината. Може би просто съдържател на бар. По дяволите! Избухна Томи Томпсън. Високият детектив го сдържа с предупредителен жест. Комадорето ми не получава заповеди от никого. Бел извика и Хари Уорън с двама от хората му, които слязоха по стълбите. Томи казва, че не било негова идея да набият малкия Еди Тобин. Някакъв тип го накарал да го направи. Някакъв тип. Повтори с присмех Хари. Този някакъв тип, дето ти заповяда да пребиеш човек на Ван Дорн, да не би да е същият тип, който ти заповяда да пратиш Луис Ло и Харол Туинг да гръмнат склада в Мейр Айланд? Не ми заповяда. Плати ми. Има разлика? Кой? Настоя Бел. Копеле, лепна ме тук да понеса последствията. Кой? Проклети ошей очите, кой? Ошей очите. Повтори невярващо Хари Уорън. За тъпаци ли ни взимаш? Ошей очите е мъртъв от 15 години. Не е. Хари. Сопна се Бел. Кой ошей очите? Хлапе от гофарите, от преди години. Гаден тип. Претендент за бос, докато не изчезна. Чух приказки, че се е върнал, измърмори един от детективите на Хари. Не го повярвах. И аз не го вярвам. Аз, да, каза Айзък Бел. Шпионинът през цялото време се държи като гангстер. Божията искра, 42, 1 юни 1908 година. Ню Йорк. Защо го нарекоха очите? Запита Айзък Бел. Ако се сбиеш с него, ще ти извади око, обясни Томи Томпсън. Беше си нагласил медно острие на нокътя на палеца. Сега го е направил от неръждаема стомана. Предполагам, че не е влизал в много боеве. Не и след като се разчу, съгласи се Томи. Иначе какъв е? Ако ще седя така и ще дрънкам, искам пиене, рече гангстерът. Бел кимна. Момчетата на Ван Дорн извадиха няколко плоски бутилки. Томи удари две дълги глътки и избърса уста с окървавения си ръкав. Питаш ме какъв е Брайан Ошей, освен дето вади очи. Какъвто си сбил винаги. Тип, който може да вижда иззад ъгъла. Би ли го нарекал роден лидер? Какво? Лидер. Като теб. Ти си водиш бандата. Той такъв ли е? Знам само, че през цялото време мисли. Винаги е пред тебе. Очите може да вижда вътре в хората. Ако е истина, че Ошей не е мъртъв, къде е той Томи? Шефът на бандата се закле, че не знае. Под какво име се представя? Не ми е споделял. Как изглежда? Изглежда като всеки друг. Продавач в магазин, собственик на банка, бармен. Едва го познах. Изтупен като конте от Пето Авеню. Едър мъж. Не. Дребен е. В сравнение с тебе, Томи, повечето хора са дребни. Колко е висок? 1,75 м. Стегнат като пожарен кран. Най-силният дребен келеш, когато съм виждал някога. Бел продължи непринудено. Не му се е налагало да вади очи, за да спечели бой, нали? Не. Томи удари нова глътка уиски. Просто обичаше да го прави. След като се появи отново от никъде и ти плати всички ония пари, ти, разбира се, нареди да го проследят. Пратих пади плъха по него. Малкото копеле се върна без едно око. Бел погледна единия от детективите и той кимна. Ма да, видях, че пади носи кърпа на окото. Изчезна, точно както докато бяхме хлапета. Пак така се изпари във въздуха. Изобщо не мислех, че ще го видя отново. Мислех, че е хвърлен в реката. От кого? Попита Бел. Водачът на бандата свира мене. Много хора мислеха, че ти си той, дето го хвърли в реката, Томи, каза Хари Уорън. Много хора мислеха грешно. Аз мислех, че Били Колинс го направи, докато очите не се върна. Бел се озърна към Хари Уорън. Наркоман, обясни Хари. Не бях чувал името му от години. Били Колинс действаше с очите и Томи. Бяха яка тройка. Помниш ли, Томи? Пребъркваха пияници, крадяха колички с стока, продаваха дрога, пребиваха всеки, които им се изпречи на пътя. Ошей беше най-лошият, по-лош от комодоре тука,
по-лош дори от Били Колинс. Томи е сладур в сравнение с онези двамата. Последното, което някой очакваше, беше Томи да поеме гофарите. Само че ти извади късмет, нали? Томи. Очите изчезна, а Били се пристрасти към дрогата и пропадна. А Изабел отново взе думата. Томи, защо мислеше, че Били Колин се хвърли очите в реката? Защото последния път, когато изобщо видях очите, пиеха заедно. А днес нямаш идея къде още е. Точно както винаги. Изпари се във въздуха. Къде е Били Колинс? Раненият гангстер свира мене, изохка и удари нова глътка от шишето. Къде отиват наркоманите? Под някой камък. В канала. 43. На 15-тина километра от Fire Island, пясъчна ивица между Лонг Айланд и Атлантическия океан на 80 км от Ню Йорк, се събраха три съда. Дневната светлина започна да се снишава над хоризонта на запад и звездите на изток се очертаха. Вълните на Атлантика връхлитаха по плиткия континентален шелф. Никой от капитаните на по-големите съдове, 4000-тонен парен товарен кораб с висок комин и два пилерса и океански влекач, прикачен към железопътна баржа, не беше доволен от възможността да се приближи достатъчно, за да прехвърли товар в такова бурно море, особено при вятъра, кой го капризно менеше посоката си. Като видяха, че третият съд, широка малка платноходка, движена само от платно, се управлява от дребно червено косо момиче, започнаха да ръмжат на кормчиите си. Срещата като че ли щеше да приключи, преди да е започнала. След това момичето се възползва от силния порив и докара до тях съда си толкова ловко, че помощник капитанът на парахода заяви. Тя е моряк. А още и очите каза на капитана на влекача. Не се изнервяйте. Винаги можем да ви хвърлим през борда и да подкараме сами. Видя, че Рейф Ендилс маха от мостика на парахода. Рейф Ендилс беше контрабандист на оръжие, издирван както от британския специален ирландски клон за това, че въоръжаваше бунтовници на Ирландското републиканско братство, така и от тайната полиция на руския цар заради снабдяването на руските революционери. О'Шей за първи път се беше срещнал с него на Вилхелм Велики. Тогава подходиха внимателно един към друг, а после на Лузитания предпазливо сондираха запалителната смес, която всеки от двамата усещаше зад изисканата маска на другия. Имаше разлики. Контрабандистът винаги беше на страната на бунтовниците и бе идеалист. Не и шпионина. Но през годините бяха направили няколко сделки. Тази размяна на торпеда срещу подводница щеше да е най-голямата. Къде е моят Холанд? Извика над водата О'Шей. Под теб. О'Шей погледна към вълните. Водата долу запуска мехури като врящ котел. Нещо тъмно и смътно се очерта под бялата пяна. А след това, съвсем изведнъж, лъскав корпус разцепи морето. Беше дълъг 30 метра и застрашителен като подводна скала. На дородейната кула се отвори завинтен метален капак. Брадат мъж показа главата и раменете си във въздуха, огледа се наоколо и излезе. Беше Хънт Хач, някогашен главен изпитателен капитан на компанията на ДЖ. Холанд, сега бягащ от специалния ирландски клон. Последва го екипажът му, един след друг, докато на палубата застанаха петима бойци от републиканското братство, обрекли живота си да спечелят суверенитет на Ирландия. Примигаха на светлината и вдишаха дълбоко свежия въздух. Отнесете се добре с тях, беше настоял Ендилс, след като стиснаха ръце да споят сделката. Смели мъже са. Като към семейство, беше обещал О'Шей. Всички бяха служили в подводници на кралския флот. Всички бяха лежали в британски затвори. Всички мразеха Англия. О'Шей беше наясно с мечтата им, когато американците откриеха, че подводницата и електрическите и торпеда са британски, щеше да изглежда, че Англия е провокирала атака, за да усъкати американското производство на бойни кораби. Мечтаеха, когато войната погълне Европа, ядосаните американци да не подкрепят Англия. Тогава Германия щеше да победи Англия и Ирландия щеше да бъде свободна. Хубава мечта, помисли си шпионина. Нямаше да послужи на никого по-добре, отколкото на О'Шей очите. Ето ти е торпедната подводница, извика Ендилс от среща. Моите торпеда Уилър къде са? О'Шей очите посочи платноходката. Ендилс се поклони. Виждам прелестната Катрин. Здрасти, красавице моя, извика той, събрал шепи пред устата си. Не можах да те позная без разкошния ти туалет. Но не виждам торпеда. Под нея са, каза О'Шей. 4 Уилър 14.
Две за теб. Две за мен. Енгел смахна с ръка. Моряците на парахода пуснаха товарен гик от пилерса. Приближи се още, Катрин. Ще взема две торпеда. А може би и теб, ако никой не гледа. Докато Катрин извършваше трудната маневра и екипажът на Енгел си измъкна торпедата от платноходката, се чу глух тътен като отдалечен гръм. Ошей видя как от екипажа на подводницата хладно прецениха произхода на шума и разстоянието, от което бе дошъл. Изпитателната зона на военноморските сили на САЩ, извика им отгоре. Не се притеснявайте. Далече е. 5,5 км, подвикна Хънт Хач в отговор, а един добави, 10-инчови и няколко 12-ици. Ошей кимна доволен. Ирландските бунтовници на подводницата му си знаеха работата. Можеше и да не изглежда честна размяна, след като подводницата беше 6 пъти по-дълга от торпедата и способна да действа самостоятелно. Но тази Холанд, макар и значително издължена и модифицирана от англичаните спрямо първоначалния и план, беше на цели 5 години лишена от бързите нововъведения в подводното дело. Подводниците Марк 14 на Ромо Илър бяха последният модел. Всеки беше получил каквото искаше. Корабът на Енгелс се отдалечи с две от най-модерните торпеда на света, за да ги предаде на този, който щеше да даде най-високата цена. А от Холанд и двете торпеда, които екипажите на влекача и баржата вадеха от платноходката и зареждаха на подводницата, се получаваше убийствена комбинация. Военноморската корабостроителница Бруклин така и нямаше да разбере какво я е поразило. 44. Холандският чичо на Джимми Ричард и Марв Гордън, Доналд Дарби, ги откара на 10 км през горния залив гемията си за стриди, плоскодънен съд с четвъртит нос и мощен спомагателен бензинов мотор, до който прибягваше само когато гонеше или бягаше от нещо. Джимми и Марв познаваха на пръсти пристанището на Ню Йорк, но никой от двамата грамадни млади мъже не беше стъпвал на остров Манхатън въпреки многото нощи бърникане около кейовете му западнали във водата неща. Чичо Дони помнеше, че беше слизал на брега през 1890 година, за да измъкне от ченгетата приятел от Стейтън Айланд. Когато подходиха към батареята, полицай от пристанищния отдел на катер, привързан за кея, повика партньора си на палубата. Изглежда си имаме работа с нашественици. Районен инспектор Ориордън изгледа намръщено гемиджиите от Стейтън Айланд. Наблюдавай ги внимателно, заповяда той, надявайки се да не се стигне до неприятности. Арестуването на банда мускулести ловци на стриди щеше да струва с чупени ръце и избити зъби на двете страни. Как да стигнем до болница Рузвелт на 59-та? Извика от Румпел рошавото старче. Ако имате 5 цента, вземете трамвая на 9-то авеню. Имаме. Джимми Ричардс и Марв Гордън платиха центовете и се повозиха до 59-та, зазяпани по високите сгради и невероятно големите тълпи хора, много от които също ги гледаха изненадано. Минаха между двамата грамадни охранители на болницата, една хубавичка медицинска сестра ирландка ги опъти и намериха частната стая с едно легло. Пациентът в леглото беше целият вид бинтове и изобщо нямаше да познаят братовче да Еди Тобин, ако не беше за качалката с елегантния костюм, даден му от хората на Вандорн, когато го наеха като стажант миналата зима. Висок, жълтокос и тънък като тел тип се беше надвесил над него и държеше чаша, за да може Еди да пие с сламка. Когато ги видя на прага, очите му станаха ледено сиви и едрата му длан се пъхна под пълтото, където може би държеше пистолет, ако беше от типовете, дето се разнасят с оръжие. Точно на такъв приличаше. Мога ли с нещо да ви помогна, господа? Джимми и Марф инстинктивно вдигнаха ръце. Това ли е малкия Еди Тобин? Братовчеди сме му, идваме на посещение. Еди, познаваш ли тези приятели? Бинтованата глава вече се извръщаше към тях. Кимна и чуха как малкият Еди изграчи. Роднини. Синьо-сивите очи станаха малко по-топли. Влизайте, момчета. Луксозна дупка, каза Джимми. Погледнахме в приюта. Пратиха ни тук горе. Господин Бел плати за това. Айзък Бел подаде ръка и стисна мазолестите им лапи. Всички помогнаха. Ние от Вандорн се грижим за своите. Аз съм Айзък Бел. Джимми Ричардс. Това е Марв Гордън. Ще ви оставя да се видите, момчета. Еди, ще се върна скоро. Ричард излезе след него в коридора. Как се оправя, господин Бел? По-добре, отколкото се надявахме. Кораво хлапе е.
Ще отнеме известно време, но докторите уверяват, че ще се възстанови и ще бъде в доста добра форма. Обаче трябва да ви предупредя, че конкурси за красота няма да печели. Кой го направи? Ще му дадем да се разбере. Вече свършихме тая работа, увери го Бел. Това е битка на Ван Дорн, а братовчет ви е от Ван Дорн. Но Ричард не му хареса. Никой от нас не цъфна от радост, когато Еди мина на страната на закона. А Изабел се усмихна. Законът не обича името му да се смесва с частните детективи. Както кажеш, Пич. Благодарни сме за това, което правите за него. Ако ви потрябва някоя църква да изгори или някой да се удави, Еди знае как да ни намери. Звезда, звезда, звезда. А Изабел ровеше изобедните доклади от отделенията, които търсеха Били Колинс, когато Арчи Абът телефонира от Гранд Сентрал. Току-що слязох от влака. Нещо липсва от торпеден завод в Нюпорт. Какво? Старецът още ли е в града? Господин Ван Дорн е в кабинета си. Защо не ме посрещнеш долу? Долу означаваше насаме в подземния бар на Никърбокър. 10 минути по-късно седяха изгърбени на тъмна маса. Арчи махна на сервитьора. Може да искаш да удариш едно питие, преди да докладваме на шефа. Аз определено ще го направя. Какво липсва? 4 електрически торпеда, внесени от Англия. Келнерът се приближи. Бел му махна да се разкара. Мислех, че всичко е изгоряло в пожара. И от флота така мислеха. Натовариха целия буклук на баржа, за да го хвърлят край брега. Казах на онзи образ Уилър, защо не преброим торпедата? Накратко, преровихме щателно отломките и засякохме 4 липсващи торпеда. Бел се втренчи в стария си приятел. Случайно да бяха от заредените с тротил. Уилър е сигурен, че точно с тротиловите бойни глави липсват. Ти съгласен ли си? Видяхме серийните номера. Намерихме ги на останките от обшивките. Открихме всички, освен 4, били са отделени, за да се заредят на торпеден катер за изстрелване на изпитателния полигон. Би било твърде голямо съвпадение, ако само те са се взривили без остатък. И си сигурен, че експлозията не е била злополука. Говорих с флота, намерих един от Анаполис, с когото се познаваме от началното училище. Нашият специалист потвърди. Райли от Бостън, знаеш го. Няма никакво съмнение. Тези са свещеният грал на торпедата, каза мрачно Бел. Бързи, дългообхватни, безшумни двигатели, всичко това в съчетание с помощни бойни глави. Шпионинът е ударил най-доброто. Единствената добра новина е, че Уилър може да направи още от тях. Англичаните са вбесени. Няма да ни продадат повече, но научих, че Рон Уилър и момчетата му вече са започнали да правят неоторизирани копия за флота. Междувременно шпионина се е снабдил с последния модел британски двигател и с последните американски бойни глави, безценни тайни за продан на този, който предложи най-високата цена. Или убийствени оръжия за атака. Атака. Как би ги изстрелил? Попита Арчи. Дори толкова хитър шпионин като този не би могъл да се здобие с боен кораб. Не бих изключил възможността да се здобие с малка торпедна лодка, отвърна Айзабел. Старите приятели се спогледаха. Смехът напусна зелените очи на Арчи. Сините на Бел потъмняха като камък. Двамата Джозеф Ван Дорн вече бяха покрили ключовите инженери на капитан Фалконер с охрана. Оперативни агенти бяха внедрени сред работната сила на военна корабостроителница Бруклин. Но и двамата знаеха, че нито арестът на китайския шпионин, нито този на водача на бандата Гофър щеше да спре още и очите. Шпионинът лесно щеше да преустрои гъвкавата си организация. А след като големия бял флот беше извън обхвата му в открито море, щеше да поднови атаките си по бъдещи американски бойни кораби. Време е да говорим с господин Ван Дорн. Какво ще му кажеш? Трябва ни кадрови ресурс, за да издирим тези торпеда. Трябва да убеди флота, бреговата охрана и полицейските пристанищни отделения във всеки град с военни докове, Кемдън, Филаделфия, Куинси, Форивър, Масачузетс, Батайрън Уъркс, Мейн, Бруклин. Заплахата е ужасна. След това ще повторя това, което му казвам непрекъснато. Този случай е преди всичко убийство. Ще ни трябва старата детективска работа, за да окачим още и очите на въжето. Ще започнем с Били Колинс. Звезда, звезда, звезда. Айзабел напусна хотел Никърбокър през кухненската врата. Топна пръстите си в казан с употребявана телешка лой, оставена там, докато я вземат от топилнята и ги разтърка в косата си.
В задната уличка чакаха бездомници на опашка за залък хляб. Изненада един, изгубил надежда да изкрънка някой цент, за да може да поспи някъде на закрито в тази мразовита и дъждовна нощ, като му предложи 5 долара за опърпаната му провиснала шапка. Срещу същата сума един от мъжете, висок колкото детектива, с охота се раздели с дрипавото си пълто. Бел извади ръждясал револвер с 3 патрона в него и го премести от панталоните в пълто. Придърпа шапката ниско над челото си, прибра под нея златистата си коса и закопча пълтото до брадичката. След това пъхна ръце в джобовете, наведе глава и излезе от уличката на Бродвей. Едно ченге го подкани да продължи. За пети път от 5 дни тръгна да обиколи кухнята на Ада. Изучаваше ритъма на мястото, изследваше къде и кога бедняшките карета се оживяваха, оглеждаше гъмжащите от фургони и камиони улици, претъпканите тротуари от стичащите се в баровете мъже и от отиващите на църква жени. Децата лудуваха, без да обръщат внимание на виковете на майките от прозорците на жилищата. Преди беше обикалял от 9-то авеню до реката и от строежа на железопътна гара Пенсилвания на 33-та до железопътните възли на 60-та улица. Но не беше намерил наркоманчето Били Колинс, който можеше да го отведе до ушей и очите. Тъй, че днес Айзък Бел приложи друга тактика. Накуцването беше част от дегизировката му. Левият крак леко се влачеше и протъркваше лъскавата кожа на ботушите му, докато пресичаше бордюри и трамвайни коловози. Въглищна кола, обърната с задницата към въглищна шахта, преграждаше тротуара. Бел прокара пръсти по осаждената и страна и приглади мустаците си. Повтори упражнението, когато мина по край кофа с още топла пепел и прокара пръсти по косата си, измъкнала се изпод нахлупената шапка. Огледа отражението си в един прозорец. Очите му блестяха прекалено ярко на похабеното лице. Погледна надолу, гребна наръч слама от канавката и я разтри по ръкавите си, за да изглежда, че е спал с пълтото си. Никога не гледаха мръсен човек в лицето, както беше учил Скали и стажантите. Непрекъснато поглеждаше образа си в прозорците, които ставаха по-малки и по-мръсни, докато вървеше към реката. Коленичи до една празна бъчва, штръкнала сред локвата пред една пивница, престори се, че връзва обувката си и продължи, а панталоните му вече миришеха на прокиснала бира. Колко по-навътре сред медняшките бордели навлизаше, толкова по-бавно вървеше и по-ниско изгърбен ставаше, уморен, скитащ се без цел, изгубен в тълпите мъж. Млад гамен в плътен костюм и червено бомбе прегради пътя му. Какво имаш за мен, дядка? Хайде, давай. Айзък Бел потисна импулса да го ступа, зарови в пълтото си и му даде 5 цента. Гаменът го подмина. Чакай, викна му Бел. Какво? Гаменът се обърна рязко. Какво? Какво искаш? Познаваш ли един тип на име Били Колинс? На лицето на момчето се изписа недоумение. Кой? Беше хлапе, осъзна Бел, едва на около 17. Бил е бебе, когато Томи Томпсън и Били Колинс бяха вилнели с ушей и очите. Бил Колинс. Висок, мършав. Рижа коса. Може би посинява. Изобщо не съм чувал за него. Кожа и кости, повтори Бел думите на Хари Уорън, докато разсъждаваха с момчетата му как трябваше да изглежда пристрастеният към опиум и морфин след всички тези години. Знаеха, че все още е жив или поне, че е бил жив до преди седмица. Вероятно му липсват зъби. Ти откъде си, дядка? Чикаго. Абе, много типове наоколо са без зъби. Ти си следващият. Вдигна кокалестия си юмрук. Разкарай се от тук. Бягай, старче. Бягай. Бил Колинс действаше с Томи Томпсън и ушей очите, когато бяха хлапета, каза Бел. Гаменът отстъпи назад. Ти сгофарите ли си? Просто търся Били Колинс. Аха. Е, не си единственият. Бързо се отдалечи и подвикна през рамо, всички питат за него. И трябваше да е така, помисли Бел. При тези разходи за агенцията, освен момчетата на Хари Уорън и осведомителите на Хари, разполагаше с 200 железопътни ченгета, които задаваха същия въпрос всеки път, щом се сбиеха с гофъри при опит да ограбят товарни вагони. Бел не спираше да се пита, къде се крие един наркоман? Къде спи? Къде яде? Откъде си взима дрогата? Как така никой не го е видял в квартал, където всеки познаваше всеки? Имало беше огледи близо до познати бърлоги на Колинс, няколко край едно въглищно депо, което зареждаше локомотивни тендери в железопътния възел на 38-ма улица, два пъти около един изоставен служебен влак на 60-та улица.
Подбрани хора наблюдаваха и двете. И Бел имаше чувството, че самият той беше зърнал Колинс веднъж през завихрилия се локомотивен пушек, тънка като върлина фигура бе пробягала между товарните вагони и детективът затича, натам през глава, но намери само пушек. От тогава единственият човек, който можеше да знае къде беше изчезнал Шей преди 15 години, не се бе показал на нито едно място. Единственото положително нещо беше, че имаше достатъчно съобщения, за да се знае, че е жив и че едва ли е напуснал кухнята на Ада. Местоположението на Ошей беше друга работа. Всички хора над 30 години бяха чували името. Никой не го беше виждал от 15 години. Някои хора бяха чули, че се е върнал. Никой не признаваше, че го е видял. Но Бел знаеше, че човек, описан от Томи Томпсън като изтупен като конте от Пето Авеню, можеше да спи и яде, където си избере. 45. Такси, сър. Запита портиерът на Уолдорф Астория госта на хотела, щом мъжът пристъпи навън с високо бомбе и в зелено раздвоено пълто от Лоден. Ще се разходя, отвърна Ошей очите. С бастунче с скъпоценен камък на дръжката очите тръгна нагоре по Пето Авеню, като се спираше тук и там като турист, за да се възхити на някоя сграда или да надникне във витрините на магазините. След като доби увереност, че не го следят, влезе в катедралата Свети Патрик през голямата готическа арка отпред. В нефазга на коляно с лекотата на човек, комуто е ежедневен навик, пусна монети в кутията за бедни и запали свещи. След това отметна назад глава и се загледа в цветното стъкло на прозореца розетка, имитирайки гордия поглед на енориаш, допринесъл щедро за благоустройствения фонд. След като Айзък Бел защипа Томи Томпсън, длъжен беше да допусне, че всеки агент на Ван Дорн в Нью-Йорк, плюс 200 железопътни ченгета и дявол знае колко платени информатори го издирваха или скоро щяха да започнат. Напусна катедралата отзад, през широките пътеки и скелето, където зидари строяха стухла и камък църквата Света Дева Мария и слезе на Медисън Авеню. Тръгна нагоре по Медисън, като продължаваше да поглежда назад, зави на 55-та и спря в хотел Сейнт Реджис. Удари едно питие в бара и побъбри с бармана, на когото винаги оставяше щедър бакшиш, докато наблюдаваше фоайето. После пусна бакшиш на пиколото, за да го пусне през служебния вход. Няколко мига по-късно влезе в хотел Плаза. Спря при Палмкорт в средата на приземния етаж. Хората, насядали по масичките за изискания следобеден чай, бяха майки с деца, лели и дойки, а тук и там по някой по-възрастен джентълмен, придружен от дъщеря. Оберкелнерът се поклони ниско. Обичайната маса ли, Херайкър? Благодаря ви. Обичайната маса на Херайкър му позволяваше да наблюдава фоайето в две посоки, прикрит сред джунглата палми в огромни сакси, които щяха да слисат доктор Ливингстън и Хенри Стенли. Повереницата ви ще дойде ли при вас, сър? Такава е сърдечната ми надежда, отвърна той вежливо. Кажете на сервитьора си, че ще искаме само сладки на масата. Не от онези малки сандвичи. Само кейки сметана. Разбира се, Херайкър. Както винаги, Херайкър. Катрин беше закъсняла, както обикновено, и той използва времето, за да си преповтори онова, което знаеше, че ще се окаже труден разговор. Чувстваше се готов колкото може да е, когато тя излезе от асансьора. Роклята и за следобедния чай бе като облак синя коприна, подхождаща на очите и допълваща косата й. Ошей стана, щом се приближи до масата му, взе ръцете и в ръкавици в своите и каза. Вие сте най-прелестното момиче, мис Ди. Благодаря ви, Херайкър. Катрин Ди се усмихна и тръпчинките се появиха на бузите й. Но когато седна, го погледна право в лицето и рече. Изглеждаш много сериозен, сериозен като настойник с повереница. Какво си наумил, Брайан? Самозвани добри войни, които водят справедливи войни ме обвиняват с дълбоко презрение, че съм бил наемник. Приемам го като доказателство за моята интелигентност. Защото за един наемник войната свършва, когато той каже, че свършва. Оттегля се само като победител. Надявам се, че си поръчал уиски вместо чай, рече тя. Ошей се усмихна. Да, знаеш, че нарочно говоря помпозно. Опитвам се да ти кажа, че сме в Ендшпила, скъпа. Какво имаш предвид? Време е да изчезваме. Ще излезем навън и ще устроим бъдещето си с гръм, който никога няма да забравят. Къде? Където ще се отнасят с нас като с злато. О, не Германия? Разбира се, че Германия.
коя демокрация би ни приела? Бихме могли да идем в Русия. Русия е буре с барут, което само си чака кибрита. Не мисля да те измъквам от тигана за пържене, за да те натикам в революция. О, Брайан! Ще живеем като крале. И кралици. Ще бъдем много богати и ще те омъжа за кралска особа. Какво е това? Плачеш ли? Не плача, отвърна тя с насълзени сини очи. Какво има? Не искам да се омъжа за принц. Би ли се задоволила с пруски благородник с хилядолетен замък? Престани. Имам един на ум. Хубав е, забележително умен, предвид родословието му, и изненадващо нежен. Майка му би могла да се окаже досадна, но конюшнята е пълна с арабски коне и има чудесно лятно място на Балтика, където едно момиче би могло да кара яхта колкото и сърце иска. Дори тренират за олимпийските състезания с яхти. Защо плачеш? Катрин Ди постави малките си ръце на масата и заяви с ясен, равен глас. Искам да се омъжа за теб. Скъпа, скъпа Катрин. Това би било все едно да се омъжиш за родния си брат. Не ме интересува. Освен това не си ми брат. Само се представяш за такъв. Аз съм ти настойник. Заклел съм се да не позволя на никого да те нарани. Какво мислиш, че правиш в момента? Престани с тази глупост да се омъжиш за мен. Знаеш, че те обичам. Но не по този начин. Сълзи блеснаха на миглите и като диаманти. Той й подаде нос на кърпа. Изтрий си очите. Работа ни чака. Тя попи сълзите си. Мислех, че напускаме. Напускането с гръмиска работа. Какво се очаква да направя? Попита тя мрачно. Не мога да позволя на Айзабел да ми попречи този път. Защо не го убия? Ошей кимна замислено. Катрин беше смъртоносна фино настроена машина, необременена от угризение или съжаление. Но всяка машина си имаше физически граници. Само би се наранила. Бел твърде много прилича на мен, мъж, когато не можеш да убиеш лесно. Не, не бих позволил да рискуваш с опит да го убиеш. Но искам да бъде разсеян. Искаш да го съблазня ли? Попита Катрин. Трепна от внезапния гняв, изкриви лицето на Ошей. Искал ли съм ти някога да правиш такова нещо? Не. Бих ли могъл да го поискам? Не. Съсипваме, че изобщо можа да кажеш такова нещо. Съжалявам, Брайан. Не помислих. Посегна да хване ръката му. Той я отдръпна, обикновено спокойното му лице почервеня, устните му се стиснаха в тънка резка, очите станаха студени. Брайан, не съм точно ученичка. Каквито и съблазни да си позволяваш, си е твоя работа, каза той хладно. Погрижил съм се да разполагаш с средствата и начина, по който да си угаждаш както само привилегировани жени могат. Обществото никога няма да ти казва какво можеш да правиш и какво не. Но искам ясно да се разбере, че никога не бих те използвал по този начин. Кой начин? Като съблазнителка? Или глезотия? Млада госпожице, започвате да ме ядосвате. Катрин Ди пренебрегна много опасния тон в гласа му, защото знаеше, че е твърде предпазлив, за да счупи някоя мебел в Паункорт. Престани да ме наричаш така. Ти си само 10 години по-голям от мен. 12. И моите години са стари, докато местех слънцето и луната, за да направя твоите години млади. Келнерите се разшетаха. Повереница и настойник седяха в каменно мълчание, докато поднесоха сладките и наляха чая. Как искаш да отвлека вниманието му? Щом започна да говори така, не оставаше нищо, освен да се продължи. Ключът е годеницата му. Тя е подозрителна към мен. Какво имаш предвид? Попита рязко Ошей. На спускането на Мичиган, когато се опитах да я доближа, тя се отдръпна. Усеща нещо в мен, което я плаши. Може би е медиуми, чете мислите ти, каза Ошей. Тъжно, колкото и мъдро изражение преобрази хубавото лице на Катрин Диев безжизнена маска от древен мрамор. Тя чете сърцето ми. 46. Годеницата ви е на телефона, господин Бел. Високият детектив на Ван Дорн стоеше зад бюрото си в Никърбокър и прелистваше нетърпеливо докладите за някоя свястна новина за местонахождението на Ошей очите или на откраднатите торпеда, преди отново да хване улиците, за да търси Били Колинс. Това е хубава изненада. От другата страна на улицата съм, в театър Виктория на Хамърштайн, каза Марион Морган. Добре ли си? Не звучеше никак добре. Гласът ти беше стегнат от напрежение.
Би ли могъл да се отбиеш, когато ти се отвори малко време? Веднага идвам. Ще те пуснат през сценичната врата. Бел затича по голямото стълбище на Никърбокър, взимайки по 300 пала наведнъж и предизвика взрив от клаксони, звънци и гневни викове, докато се провираше през движещата се стена от автомобили, трамваи и конски коли блокирали Бродуей. 60 секунди след като остави телефона за тропа по сценичната врата на Виктория. Мис Морган ви очаква вътре, господин Бел. От тук. Влезте тихо, моля. Репетират. От сцената отекваше бързо ритмично потропване и когато вратата се люшна пред него, Бел с изненада откри, че източникът на целия този шум бяха малко момче и високо момиче, които танцуваха с обувки с дървени подметки. Въздъхна облегчено, като видя Марион, седяща жива и здрава сама на осмия ред в частично затъмнената празна зала. Тя притисна пръст на устните си. Бел се плъзна безшумно по пътеката и седна до нея. Взе ръката и прошепна. О, скъпа, толкова се радвам, че си тук. Какво стана? Ще ти кажа след минутка. Почти приключиха. Оркестърът, който беше изчакал мълчаливо, изригна в кресчендо и танцът свърши. Децата мигновено се оказаха обкръжени от режисьора, помощник режисьора, костюмиери и майка им. Не са ли чудесни? Открих ги в един театър на Орфеон в Сан-Франциско. Топ веригата водевилни театри. Убедих майка им да разреши да се появят в новия ми филм. Какво стана с филма ти за банковите обирджии? Приятелката на детектива ги залови. Така и подозирах. Какво не е наред? Звучиш притеснено. Какво се е случило? Не знам. Може да съм глупава, но ми се стори разумно да ти се обадя. Познаваш ли Катрин Ди? Приятелка е на Дороти Лангнер. Видях я отдалече. Не съм се запознавал с нея. Лоуъл ни запозна на спускането на Мичиган. Намекна, че би искала да се отбие в киностудиото. На устата ми беше да я поканя. Изглежда сякаш може да се окаже едно от онези същества, които камерата толкова обича. Знаеш, казвала съм ти, високо чело, хубаво лице, крехка фигура. Като онова момче, което току-що видя да танцува. Бел хвърли поглед към сцената. Прилича на богомолка. Да, тясното лице, големите светнали очи. Чакай само да видиш усмивката му. Разбирам, че не си поканила Катрин Ди. Какво те накара да премислиш? Много е странна. В смисъл? Наречи го както искаш. Интуиция. Инстинкт. Има нещо неискрено в нея. Никога не отричай вътрешното чувство, каза Бел. Винаги можеш да премислиш по-късно. Благодаря, скъпи. Наистина се чувствам малко глупаво, и все пак. Докато бях в Сан-Франциско, тя се отбила да ме види в Форт Ли. Неканена. Просто се появила. А сега пак се появи преди малко тази сутрин. Какво каза? Не й дадох възможност. Бързах за ферибота да видя тези деца и майка им, която също така и техен менеджер е много амбициозна. Само й махнах и продължих. Извика нещо, като че ли предлагаше да ме откара. Мисля, че я чакаше кола. Просто продължих и скочих на ферибота. Айзък, сигурна съм, че се държа глупаво. В смисъл, Лоуъл Фалконър я познава. Той изглежда не мисли, че е странна. От друга страна се съмнявам, че която и да е личност в пола би изглеждала странно за Лоуъл. Кой ти каза, че е идвала в Форт Ли, докато си била в Сан-Франциско? Мадмоазел Дювал. Какво е помислила тя за Катрин? Мисля, че е усетила каквото аз усетих, макар и не толкова силно. В студиото често се появяват странни хора. Киното ги влече. Въобразяват си какво ли не, някакво фантастично бъдеще. Но Катрин Ди е различна. Тя очевидно е добре осигурена и добре отгледана. Сирак е. О, Боже! Не го разбрах. Може би наистина и трябва работа. Баща я оставил състояние. Откъде знаеш? Проучили сме всички около корпус 44. Значи сигурно си въобразявам разни неща. По-добре човек да е предпазлив, за да не съжалява после. Ще накарам отдел проучване да порови по-надълбоко. Ела да те запозная с децата. Фред, кажи здрасти на годеника ми, господин Бел. Здрасти, господин Бел, измърмори Фред, забил поглед в обувките си. Беше срамежливо момченце, на 7 или 8. Здрасти, Фред. Когато влязох, чух те да танцуваш толкова бързо, че си помислих, че е картечница. Наистина. Момчето вдигна очи и погледна Бел с топла усмивка.
Как се държи с вас, мис Морган? О, много е мила. Съгласен съм. А това е Адел, каза Марион. Момичето беше весело, с няколко години по-голямо и нямаше нужда от придумване. Наистина ли сте годеник на мис Морган? Аз съм щастливецът. Твърдя, че наистина сте. Аз пък твърдя, че си много умна. За какво е филмът? Адел се изненада, когато Фред отговори вместо нея. Деца танцьори са пленени от индианци. Как се казва? Урокът. Децата учат индианците на нов танц и те ги пускат. Звучи забавно. Очаквам с нетърпение да го гледам. Приятно ми е да се запознаем, Фред. Стисна отново малката ръка. Приятно ми е, Адел. Стисна и нейната. Ще се видим утре сутринта, деца, каза Марион и извика на майка им. Среща в 8, госпожо Астер. Останаха сами в дъното на залата. Когато се върнеш в Форт Ли утре сутринта, ще видиш един, когато познаваш, преоблечен като индианец. Дай му роля, която ще го държи близо до теб през цялото време, внезапно каза Бел. Арчи Абът ли? Той е единственият човек, на когото бих поверил живота ти, ако изключим Джо Ван Дорн. Но никой няма да повярва, че господин Ван Дорн, облечен като индианец, търси роля в филма ти. Докато Арчи щеше да стане актьор, ако майка му не беше му забранила. Докато не се уверим, че Катрин Ди не ти мисли лошото, Арчи ще те пази на работа през деня. Но ще ми искам да стоиш в Никърбокър. Неомъжена дама сама в представителен хотел. Какво ще каже хотелският детектив? Ако е благоразумен, ще каже лека нощ, господин Бел. Приятни сънища. Звезда, звезда, звезда. Айзък Бел се върна на улиците. Чувстваше, че е близо, толкова близо, че носеше сандвичи в пълтото си, като допускаше, че човек, живеещ толкова на ръба като Били Колинс, ще се зарадва на едно ядене. Имаше още два обекта за проверяване. И двата бяха на 9-то авеню, недалече от 33-та улица, до огромната яма в земята, която разкопаваха за железопътен възел Пенсилвания. Отиде до строителния обект в опърпаното си облекло и загледа за високия тънък силует, който беше засякал при въглищното депо. Цял квартал на града, 6 акра къщи, апартаменти, магазини и църкви, беше изчезнал. 9-то авеню пресичаше гигантската дупка на подобни на крокили временни подпорни трегери, които крепяха две трамвайни линии, пътното платно и мост за пешеходци. Високо отгоре мотрисите на надземната линия и експресите продължаваха да летят с грохот над зейналата яма като гигантски самолети от желязо и стомана. Парна свирка извести края на работния ден, и работници се заискачваха от ямата и забързаха към домовете си в града. След като си отидоха, Бел заслиза надолу по стълби и временни дървени стъпала, по край от къснатите краища на газопроводи, електрически кабели, чугунени водопроводи и тухлени канал. 7 метра по-надолу се натъкна на стоманен виадукт от част изглобен, основа за 9-то авеню и околните сгради. Заслиза през него в тъмното, осветено тук и там от дразнещата очите светлина на работните лампи. На 18 метра под повърхността най-сетне стъпи на дъното на ямата. Всичко бе осеяно с каменни отломки и взривен с динамит гранит, посипан около кръстосаните теснолинейни коловози за вагоните, които изкарваха отломъци и вкарваха строителен материал. Издигащите се широки колони крепяха виадукта. През рамката му можеше да се видят сини електрически искри от тътнещите горе през небето влакове. Бел обхожда обекта в продължение на около час, като си отваряше очите за нощната охрана. Непрекъснато се препъваше по неравния терен. Третия път, когато падна, надуши нещо сладникаво и намери остатък от сдъвка на ябълка. Заопипва наоколо и се натъкна на човешко леговище, смачкано одеяло, още огризки от ябълки и пилешки кости. Отпусна се и зачака, седнал на земята и неподвижен като лед. Раздвижваше се колкото да разкърши крайниците си, за да останат гъвкави, и то само когато грохотът на влаковете горе прикриваше движенията му. Не беше сам. Наоколо щъкаха плъхове, излая куче, а от 30 метра в страни чу спор между двама бездомници, който приключи с тежко изтупване и стон, приглушен от минаващ трамвай. Стана по-тихо, щом нощта се проточи и влаковете се разредиха. Някой разпали огън в края на ямата при 33-та улица, пламъците замигаха и сенки заиграха по колони трегери и грубо изсечени каменни стени. Глас изшепна в ухото на Бел. Тук вътре е като в църква. 47. Айзък Бел задвижи само очите си.
На мигащата светлина на огъня видя издължено кокалесто лице с вяла усмивка. Мъжът беше облечен в дрипи. Ръцете му бяха празни, очите бяха подпухнали все едно, че току-що се беше събудил и детективът предположи, че през цялото време е бил наблизо, безшумно заспал. Сега се взираше с удивени очи нагоре към стоманения скелет на виадукта и Бел разбра какво имаше предвид с църквата. Пресичащи се трегери, тъмното небе, осеяно с звезди и светлината на огъня оформяха подобие на средновековна катедрала, огряна от свещи. Здрасти, Били. А? Ти си Били Колинс, нали? Тъй. Как разбра? Едно време работеше с ошей очите. Ма да. Горките очи. Откъде знаеш? Томи ми каза. Дебелото копиле. Приятел ли си му? Не. Аз не съм. Макар да беше приблизително на възрастта на Бел, Били Колинс изглеждаше много стар. Косата му бе посиняла, носът му капеше, а от подпухналите очи започнах да се процеждат сълзи. Приятел ли си на Томи? Повтори той сърдито. Какво направи Томи на очите? Попита Бел. Томи да направи нещо на очите. Майтапиш ли се? Онова дебело копеле? Нищо не би могъл да направи на очите и в най-добрата си форма. Приятел ли си на Томи? Не. Какво стана с очите? Не знам. Казаха, че си бил с него. Да. И? Та какво стана? Били затвори очи и измърмори. Някой ден ще се хвана пак да оправям влакове. Какво искаш да кажеш, Били? Попита Бел. Има добри пари в управянето на влакове, като удариш правилния товарен. Добри пари. Бях богат, докато го оправях влакове. После взеха момиченцето ми и изведнъж вече не можех да ги оправям. Погледна към Бел и от пламъците на огъня очите му изглеждаха безумни като гласа му. Имах и работа някога. Знаеш ли? Не, не знам това, Били. Какво си работил? Различни неща. Сценичен работник в театър. Веднъж бях коняр. Даже работех като дъми бой веднъж. Какво е дъми бой? Чучело. Железопътен сигналист. 11-то авеню. Яздех кон пред влака. Такъв е законът в Ню Йорк. Не можеш да караш влак по 11-то авеню, без някой на кон да яха пред него. Единственият път, когато законът изобщо ми е давал работа. Не се задържах. Започна да кашля. Туберкулоза, помисли Бел. Мъжът умираше. Гладен ли си? Били. Теце. Не огладнявам. Пробвай това. Бел му подаде сандвич. Били Колинс подуши, вдигна го към устата си и рече. Приятел ли си на Томи? Какво направи Томи на очите? Нищо. Казах ти. Томи нищо не би могъл да направи на очите. Никой не би могъл. Освен оня старец. Старец. Корав старец. Имаш предвид баща му. Баща. Очите нямаше баща. Старецът. Той ни оправи. Добре ни нареди. Какъв старец? На Кларксън. Улица Кларксън ли? Попита Бел. В централната част. Умбрия отплаваше за Ливърпул. Лайнерът на Кунард. Един от старите. Кога? Оная нощ. Когато очите изчезнали? Когато бяхме хлапета, отвърна за Майя Ногили. Отпусна се и зяпна нагоре към рамката на виадукта. Умбрия. Поткани го Бел. Параходът ли? Лайнерът на Кунард? Видяхме го тоя старец. Втурна се към К-40 все едно, че е закъснял. Даже не гледаше къде върви. Не можехме да повярваме на късмета си. Бяхме по улица Кларксън и търсихме пияни моряци да ги пребъркаме. Вместо това, ей ти го богатия старец, в богато зелено пълто и искрящите пръстени по ръцете, който можеше да плати $150 за билета си на парахода. Беше тъмно и валеше проливен дъжд, жива душа нямаше на Кларксън. Очите си сложи секача на палеца в случай, че ни затрудни. Скочихме като котки на тлъст плъх. Брайан тръгна да му дърпа пръстените от пръстите. Мислех да му намеря издутото портмоне в скъпото пълто. Какво стана? Извади сабя от бастуна си. Били Колинс извърна погледа си към Бел, с разширени от удивление очи. Сабя. Бяхме толкова замаяни, че трудно можехме да му се измъкнем. Старият размаха сабята си. Аз я избегнах. Повали ме с бастуна. Корав старец, разбираше си от работата. Подреди ме. Налетях право на бастуна му. Все едно, че динамит изтрещя в главата ми. И приключих. Били Колинс подуши отново сандвича и го зяпна. После какво стана? Попита Бел. Събудих се в канавката,
целият вир вода и премръзнал. А очите? Брайан О'Шей го нямаше. Старецът ли уби О'Шей очите? Не видях никаква кръв. Възможно ли е дъждът да е отмил кръвта? Колинс започна да плаче. Изчезна. Стопи се във въздуха, също като малкото ми момиченце. Само че тя не нараняваше никого. Но очите и аз, виж, стараехме се. А ако ти кажа, че очите се е върнал? Бих предпочел да кажеш, че момиченцето ми се е върнало. Откъде? Не знам. Мъничкото същество. Твое дете ли? Дете ли? Нямам дете. Очите се върнал, чух. Върнал се е, да. Томи го видя. Не е дошъл да ме види. Но кой, по дяволите, би искал? Затвори очи и захърка. Сандвичът изпадна от пръстите му. Били. Айзабел го разтърси, за да го събуди. Кой беше старецът? Богат стар тип в зелено пълто. Отново задряма. Били. Остави ме на мира. Кое беше малкото ти момиченце? Били Колинс стисна очи. Никой не знае. Никой не помни. Освен свещеника. Кой свещеник? Отец Джак. Коя църква? Сейнт Майкъл. Звезда, звезда, звезда. След като Бел го остави, Били Колинс засънува, че куче е стиснало стъпалото му с челюсти. Изрита го с другия крак. На кучето му израсна втора глава и захапа и този крак. Събуди се в ужас. Някой се беше изгърбил над краката му и дърпаше връзките на обувките му. Проклет скитник, който едно време не би посмял да го докосне, се опитваше да му открадне обувките. Безделникът дръпна по-силно. Били се надигна и се опита да го шибне с юмрук по главата. Скитникът пусна обувката му, вдигна счупена дъска и го удари. Звезди закръжиха пред очите му. Както беше замаян смътно осъзна, че типът замахва стълпата да го удари отново. Знаеше, че ще го удари силно, но не можеше да мръдне. Блесна стомана. Нож се появи от никъде. Бездомникът изпищя и падна назад, стиснал се за лицето. Ножът отново блесна. Нов писък и скитникът изпълзя на четири крака, изправи се и побягна. Били се отпусна. Проклет сън. Всичко беше толкова странно. Ето, че надуши парфюм. Накара го да се усмихне. Отвори очи. Над него беше коленичила жена, косата й забърсваше лицето му. Като ангел. Сякаш беше умрял. Тя се наведе много близко, толкова близко, че усети топлия й дъх и изшепна. Какво каза на детектива, Били? 48. Собственичката на къщата не е гадателка, увери О'Шей притесненият капитан на подводната моторпедна лодка Холанд. Хънт Хач не беше убеден. Има табели около цялата къща, че мадам Нега предсказва бъдещето. Ще влизат и излизат клиенти през всички часове денем и нощем. Поставяш ни в опасна ситуация като ни държиш тук, О'Шей. Няма да го търпя. Гадаенето е заблуда. Тя не предсказва. Заблуда за какво? Кръг фалшификатори. Фалшификатори. Лут ли си, човече? Те са последните хора в Байон, които биха се оплакали на ченгетата. Затова ви поставих тук. А жената, която ви готви яденето, избяга от щатски затвор. Та също няма да каже на никого. Освен това не могат да видят лодката ви от къщите. Скрита е от баржата. От къщата, явка на бандата фалшификатори, се простираше окосена ливада в началото на Лорд Стрит до канал Ванкал, тясна водна ивица между Стейтън Айланд и Байон. Баржата беше привързана за брега. Подводницата беше под баржата. Кулата й беше достъпна през вътрешна шахта. Намираше се на по-малко от 6 км от горния залив на Нью-Йорк, а оттам до военна корабостроителница Бруклин се отваряше права отсечка с дължина 8 км. Хънт Хач не беше доволен. Дори те да не могат, каналът гъмжи от ловци на стриди. Виждам ги в гемиите им, идват чак до баржата. Те са от Стейтън Айланд, отвърна търпеливо О'Шей. Не търсят вас. Търсят да откраднат нещо. Посочи към хълмовете на 300 метра от татък тесния проток. Стейтън Айланд стана част от Нью-Йорк преди 10 години. Но гемиджиите на Стейтън Айланд не са чули новината. Те са си същите въглищни пирати, контрабандисти и крадци, каквито са били винаги. Гарантирам ти, те също не говорят с ченгетата. Казвам да нападнем сега и да приключим. Нападаме, когато аз кажа, че нападаме, заяви кротко О'Шей. Не рискувам живот и свобода, за да ни спипат заради прищевките ти. Аз съм капитан на кораба и казвам да нападнем, преди някой да се спъне, където сме скрили проклетата подводница.
О'Шей се приближи. Вдигна ръка уж да удари капитана. Хадж бързо вдигна двете си ръце, едната, за да отбие удара, другата, за контраудар. Оголи корема си. О'Шей вече отваряше с перване на китката ножа пеперуда в другата си ръка. Хлъзна дългия нож под гръдния кош на Хадж, заби го до дръжката, дръпна острото като бръснач лезвие с пълна сила и бързо отстъпи назад, преди изсипващите се черва да зацапат дрехите му. Капитанът се вкопчи в тях с две ръце, зяпнал в ужас. Коленете му се огънаха. Падна на чергата. Но кой ще командва подводницата? Изшепна. Току-що повиших помощник капитана ти. Звезда, звезда, звезда. Това е най-новата църковна сграда, в която съм влизал някога, каза Айзабел на отец Джак Марлони. Църквата Сейнт Майкъл миришеше на боя, шелак и цимент. Прозорците блестяха, а камъните бяха нови, не зацапани от сажди. Тък му се пренесохме, обясни отец Джак. Енорящите се щипят и се чудят може ли да е истина. Всъщност, единственият начин железопътна компания Пенсилвания да може да ни махне от 31-ва улица, за да построи гаровия си възел, без да си навлече Божия гняв, да не говорим за Тамани Хол и негова милост, кардинала, на главите си, беше като ни построи съвсем нова църква, жилище за енорийския пастор, манастир и училище. Аз съм частен детектив, отче, каза Бел. За агенция Ван Дорн. Бих искал да ви задам няколко въпроса за хора, които са живели в енорията ви. Щом искате да говорим, ще говорим. Трябва обаче да пообиколя и ще видите, че хората ни живеят в не толкова хубави места като новата им църква. Елате! Тръгна с изненадващо гъвкава стъпка за възрастта си, зави на ъгъла и навлезе в квартал, който изглеждаше сякаш на километри, а не на няколко метра далече от чисто новия му храм. От дълго време ли служите тук, отче? От наборните бунтове. Това беше преди 45 години. Някои неща са се променили в квартала, повечето – не. Още сме бедни. Свещеникът влезе в една жилищна сграда с изящно изваян каменен портал и погледна нагоре към стръмното паянтово стълбище. На третия етаж се беше задъхал. На шестия се спря да оправи дъха си и след като хрипът спря, почука на една врата и извика. Добро утро! Аз съм отец Джак. Момиче с бебе на ръце отвори вратата. Благодаря, че дойдохте, отче. А как е майка ти? Не е добре, отче, никак не е добре. Остави Бел в предната стая. Единственият прозорец с изглед към вътрешен двор с простори за пране в сянката пропускаше вонята на туалетна от 6 етажа по-долу. На излизане детективът пъхна пачка банкноти в ръката на момичето. Слязоха по стълбището и отец Джак отново се спря, за да оправи дъха си. Та за кого разпитвате? Брайан О'Шей и Били Колинс. Брайан отдавна си замина от тук. 15 години, както ми казаха. Ако Господ е благославил някога този квартал, беше в деня, в който О'Шей изчезна. Никога не бих казал такова нещо току-така, но Брайан О'Шей беше дясната ръка на сатаната. Чух, че се е върнал. Чух ги слуховете, каза вяло свещеникът и поведе Бел обратно по улицата. Видях Били Колинс с нощи. Отец Джак се спря и изгледа с респект високия детектив. Нима, долу в дупката ли? Знаете, че е там? Били, да го кажем така, беше ударил дъното. Къде иначе да иде? Кое е малкото му момиче? Малкото му момиче ли? Непрекъснато споменаваше за малкото си момиче, но твърдеше, че нямал деца. Съмнително твърдение предвид младостта. В онези години все пак е странно, че кръстих бебе с червеникава коса и не се запитах дали Били не е бащата. Чудех се дали косата му е рижа. Стори ми се повече сива на смътната светлина. Макар да предполагам, добави отец Джак с тънка усмивка, че Били с известна доза истина би могъл да твърди, че не знае, че има деца. Трябва да е била необикновено храбро момиче, за да го обяви за баща. Все пак го разбирам. След като ходеше по курви и пиеше от 12 годишен, какво ще помни? Беше категоричен, че не е имал деца. Излиза, че момиченцето му е било сестра. Разбира се. Плаче за нея. Сигурен съм. Какво стана с нея? Попита Бел. Изчакайте ме тук, каза свещеникът. Ей сега. Влезе в една сграда и скоро се върна. Щом продължиха по карето, отец Джак каза, зли хора има в този квартал, препитават се като грабят от бедните и невежите хора. Ще им откраднат парите, а ако нямат пари, ще им откраднат пиенето.
Ако нямат пиене, им откраднат децата. Всичко, каквото биха могли да продадат или да използват. Детето беше отвлечено. Сестрата на Били. Грабнато от улицата, нямаше и 5 годинки, и повече никой не го видя. Естествено, че Били се сеща, когато си инжектира морфина. Къде беше той, когато я откраднаха? Къде изобщо беше, когато горкото бебе беше в нужда? Сега се връща назад и обича представата за онова мъничко дете. Повече, отколкото изобщо е обичал самото дете. Старият свещеник поклати ядосано глава. Като си помисля за нощите, в които се молех за това дете. И за всички деца като нея. Бел изчака, доловил естествен изблик у стария мъж, който щеше да избие на повърхността. И така стана след малко. Лицето му светна. Всъщност, точно Брайан О'Шей се грижеше за онова малко момиченце. О'Шей очите. Наглеждаше я, когато Били и мързеливите му родители се напиеха. Отец Джак продължи тихо. Казват, че О'Шей пребил баща и до смърт за грехове срещу детето, които само дяволът може да си въобрази. Беше единствената душа, която Брайан О'Шей изобщо е обичал някога. Беше благословия, че така и не разбра какво стана с нея. Възможно ли е Брайан О'Шей да я е отвлякал? Невъзможно. Дори да не беше отдавна отишъл в ада. Но ако не е бил убит, когато изчезна, ако се е върнал, би ли могъл да я е отвлякал? Той никога не би я наранил, заяви свещеникът. Злите хора вършат зло, отче. Казахте ми колко проклет е бил. И най-проклетият човек има искра Божия в себе си. Свещеникът хвана ръката на Бел. Ако запомните това, ще сте по-добър детектив. И по-добър човек. Онова детенце беше Божията искра на Брайан О'Шей. Катрин ли се казваше? Отец Джак го погледна с любопитство. Защо казвате това? Всъщност не знам. Но ви питам, така ли се казваше? Отец Джак понечи да отговори. Пистолетен изстрел изтрещя от покрива на жилищна сграда. Свещеникът се свлече на паважа. Втори куршум свистя там, където Бел беше стоял допреди миг. Детективът вече се търкаляше по тротуара, извади в движение браунинга си, вдигна се на колене и насочи оръжието за стрелба. Но успя само да види жени и деца, които пищяха от прозорците си, че свещеникът е убит. Звезда, звезда, звезда. Искам пряка телефонна връзка с шефа на офиса в Балтимор веднага. Извика Айзък Бел, щом нахлу в щаба на Ван Дорн. Кажете му да извади досието на Катрин Ди на бюрото си. Изтече час, докато от Балтимор позваниха. Бел, съжалявам, че ми отне толкова време. Адски вали, половината град е наводнен. И вас ви чака, пак Североизточния фронт. Искам да знам точно коя е Катрин Ди и искам да го науча веднага. Ами, както докладвахме, баща й се върнал в Ирландия с товар пари, които направил, докато строил училище за епархията и я взел със себе си. Това вече го знам. И когато умрял, отишла в манастирско училище в Швейцария. Кое училище? Чакай да го погледна, докато говорим. Тук пред мене. Момчетата са го допълнили, откакто пратихме последния доклад до Ню Йорк. Много време до Дъблин и обратно. Я да видим тук. Е, не. Не, не, не може да бъде. Какао? Някой проклет глупак се е объркал. Казва, че и дъщерята е умряло. Не може да бъде. Имаме данни за нея от училището. Господин Бел, да ви се обади отново, като науча нещо. Незабавно, каза Бел и остави слушалката на вилката. Арчи влезе, все още с червено лице от индианската бойна боя. Изглеждаш като самата смърт, Айзък. Къде е Марион? Горе. Бел беше наел апартамент за времето, докато е в Ню Йорк. Пак ни удари дъждът. Добре ли си? Какво е станало с теб? Един свещеник го застреляха пред очите ми. За това, че говореше с мен. Шпионина. Кой друг? Кварталът гъмжеше от ченгета, но се измъкна. Един стажант се приближи плахо до двамата детективи с мрачни лица. Куриер остави това на рецепцията, господни Бел. Бел разкъса плика. На бланка на Уолдолф Астория Ерхарт Райкър беше написал. Намерих го. Съвършенство за съвършената годеница. Ще бъда в бижутерския магазин Соломон Барлоу около 3 с великолепен смарагд, ако сте в Ню Йорк. Най-добри пожелания. Ерхарт Райкър, 49. Бел хвърли бележката на Райкър на бюрото. Арчи я вдигна и прочете. Пръстена на хубавата Марион. Ще изчака. Иди. Чакам разговор с Балтимор.
Излез за час, каза Арчи. Малко да се поохладиш. Аз ще говоря с Балтимор, ако се обадят, преди да си се върнал. И защо не вземеш Марион с теб? Целият този дъжд я побърква. Говори за ходене в Калифорния да снима филми на слънчева светлина, обяснява къде ще намери актьорите. Върви. Изпуснете малко парата. Намери Колинс. Имам 200 души, които търсят Ошей. А флотът и пристанищния отдел търсят торпеда. Аз ще те покривам тук. Бел стана. Само за час. Връщам се скоро. Ако го хареса, открадни още да я черниш чаша шампанско. Звезда, звезда, звезда. Взеха метрото и повървяха по дъждовните улици до Мейдън Лейн. Магазинът на Барлоу хвърляше топла светлина в мрачния следобед. Сигурен ли си, че искаш да направиш това? Попита Марион, щом наближиха вратата. Какво имаш предвид? Веднъж сложиш ли пръстен на едно момиче, трудно ще го свалиш. Държаха се за ръцете. Бел я притегли към себе си. Очите й блестяха от смях. Дъжд и мъгла позлатяваха кичурите коса, измъкнали се под шапката й. И худини не би се измъкнал от този, каза той и я целуна по устата. Не, че би го поискал. Влязоха в магазина. Ерхард Райкър и Соломон Барлоу се бяха надвесили над тезгяха, всеки с бижутерска лупа, притисната до окото. Райкър усмихнат вдигна глава. Подаде ръка на Бел и каза на Марион. Опасявам се, че обременихте наблюдателната дарба на годеника си. Колкото и да се опитваше, а ви уверявам, че се опитваше мощно, все пак му беше трудно да предаде съвършенството на красотата ви. А вие обременихте дар словото ми, каза Марион. Благодаря ви. Райкър се поклони над ръката й, целуна я и отстъпи назад, като приглади мустака си и пъхна палец в джоба на елечето си. Барлоу прошепна на Бел. Крайно необичайно е, сър, джентълмен да показва пръстена на годеницата си, преди да го е купил. Мис Морган е крайно необичайна годеница. Нещо изштрака в прозореца. На тротуара, без да обръщат внимание на дъжда, смеещи се младежи с черни бомбета си подаваха перце от бадминтон. Трябва да повикате полицай, преди да са счупили стъклото, каза Райкър. Соломон Барлоу свира мене. Колежанчета. Това лято ще се срещат с момичета. Другата пролет ще купуват венчални пръстени. Ето го вашето изделие, мис Морган, каза Райкър. Извади тънък кожен калъф от джоба си, отвори го и измъкна сгънат лист бяла хартия. Отвори я и на демонстрационния плот от бяло кадифе се хлъзна смарагд, безукорен, плъмтящ и изпълнен с живот. Бижутерът Соломон Барлоу ахна. На Айзък Бел му се стори, че блещука като зелен пламък. Определено е много ярък, каза Марион Морган. Господин Барлоу предлага да се постави в семпъл пръстенарново, обясни Ерхард Райкър. Айзък Бел проследи реакцията на Марион. Имам впечатлението, че не ти харесва. Скъпи, ще нося всичко, което ти харесваш. Но би предпочела нещо друго. Много е красив. Но след като попита, бих предпочела по-меко зелено, богато и същевременно дискретно, като зеления лоден на пълтото на господин Райкър. Съществува ли такъв скъпоценен камък, господин Райкър? Има един синкаво-зелен турмалин, намерен в Бразилия. Много е рядък. И изключително труден за обработване. Марион се усмихна широко на Бел. По-евтино ще ти излезе, ако ми купиш едно хубаво пълто от лоден като на господин Райкър. Гласът ти заглъхна. Канеше се да попита Айзък какво има. Но вместо това инстинктивно се отдръпна по-близо до него. Бел се беше загледал в пълтото на Райкър. Богато зелено пълто, каза тихо. Старец в богато зелено пълто с пръстени по ръцете. Студеният му поглед се впи в обсипания с скъпоценни камъни бастун на Райкър. Винаги съм се възхищавал на този ваш бастун, хер Райкър. Подарък е от баща ми. Може ли да го видя? Райкър го подхвърли на Бел. Бел го претегли в ръцете си и провери баланса. Едната му длан се стегна около главата от злато и скъпоценни камъни, китките му извиха бързо, дръпна и извади бляскава сабя. Ерхард Райкър свира мене. В моя бизнес предпазливостта никога не е в повече. Бел вдигна оръжието на светлината. Беше толкова остро наточено, че светлината изкреше по ръба му. Претегли бастуна, ножницата, която го беше държала. Тежък е. Сабята дори няма да ви трябва. Можете да съборите човек с това. Следеше на штрек погледа на Райкър, сякаш се питаше дали го е чул добре или просто му взимаше мярката. Сякаш се питаше ще се наложи ли да се бия.
Най-сетне Райкър проговори. Двама души, ако си по-бърз, отколкото изглеждаш. И ако са били пияни, отвърна Бел и бързо се задвижи, за да прикрие Марион. Изведнъж и за двамата мъже беше станало ясно, че обсъждаха нощта, в която Ошей очите и Били Колинс се бяха опитали да ограбят стария господин Райкър. Райкър отвърна с безгрижен тон, макар че очите му бяха впити в Бел, както погледът на детектива в него. Събудих се в първокласна каюта в открито море. Старият беше здрав като бик. Но бе добър с мен. Угаждаше ми с всичко, което можех да си поискам. Храната на кораба беше като онази, за която бях чувал, че яде Джим Брейди Диаманта. Закуски, стриди, печени патици, вино от кристални чаши. Имах чувството, че съм отишъл в рая. Разбира се, чудех се какво ще иска от мен за всичко това. Но поиска само да тръгна на училище и да се науча да бъда джентълмен. Прати ме в елитно училище в Англия и в най-добрите университети в Германия. Защо господин Райкър не ви остави в канавката с Били Колинс? Говорили сте с Били? Разбира се. Как е той? Още е в канавката. Защо Райкър не ви остави там? Скърбеше за сина си, умрял от грип. Искаше друг. И вие се оказахте под ръка. Бях буклук. Едва можех да чета. Но той видя нещо в мен, което никой друг не можеше да види. И му се отплатихте, като станахте убиец и шпионин. Отплатих му се, отвърна уверено Райкър, изправил рамене и вдигнал високо глава. Гордееш ли се, че си убиец и шпионин? Попита с презрение Айзък Бел. Ти си привилегировано дете, Айзък Бел. Има неща, които никога не можеш да разбереш. Отплатих му се. Казвам го с гордост. Аз казвам със също толкова гордост, че те арестувам за убийство, Брайан Ошей. Катрин Ди скочи иззад завесата в дъното на стаята, ръката й се плъзна около шията на Марион и притисна палеца си до окото й. 50. Брайан ме научи на този трик за 12-тия ми рожден ден. Дорн ми подари секача си. От чисто злато е. Но остреният метал прилягаше на палеца и като нокът. Не мърдай, каза Бел на Марион. Не се съпротивлявай. Господин Райкър има надмощие. Подчини се на годеника си, каза Катрин Ди. Ошей очите заговори. Нека отговоря на въпроса ти, Бел. Един от начините, по които се отплатих за добротата на стария, беше като спасих Катрин, както той ме бе спасил. Катрин е възпитана, образована и свободна. Никой не може да я нарани. Възпитана, образована, свободна и смъртоносна. С другата си ръка Катрин извади пистолет. Още един подарък за рождения ден. Върнете сабята на Брайан, господин Бел, преди да съм ослепила годеницата ви и да ви застрелям. Бел замахна с дръжката на сабята към Ошей. Както очакваше, шпионинът се оказа твърде съобразителен, за да се хване на номера. Ошей я хвана хладнокръвно, без очите му да се откъснат от неговите. Но когато понечи да я прибере, погледна надолу, за да е сигурен, че върхът ще влезе в ножницата, вместо да прониже ръката му. Бел чакаше точно това мигновено разсейване. Изрита го с мълниеносна бързина. Острият връх на ботуша му порази улиарния нерв на Катрин Ди, изпънат над свития и лакът. Тя извика стъписано от болка и дланта и се отвори конвулсивно. Палецът ти се отплесна от окото на Марион. Но секачът остана на него. Марион се опита да се отскубне от подребната жена. Катрин перна отново с секача на пръста си към лицето на Марион. Деринджерът на Бел вече беше в ръката му и той натискаше спусъка. Ошей изкрещя пронизително не и шибна с бастуна си към ръката на детектива. Изстрелът в тясното пространство бе оглушителен. Соломон Барлоу се хвърли на пода. Марион извика и Бел помисли, че я е прострелил, но падна Катрин Ди. Ошей изграбчи момичето и се хвърли към вратата. Бел скочи след тях, но се препъна в Соломон Барлоу. Докато се измъкне навън през вратата, видя как Ошей натика Катрин в един пакард, каран от униформен шофьор. Стрелци с черни бомбета изскочиха зад колата и от входовете наоколо, насочили пистолети. Марион, долу! Изрева Бел. Айзиономим, професионалните биячи с момчешки физиономии от частната охранителна агенция Райкър и Райкър отприщиха унищожителен залп. Бесни рикошети потрошиха стъклото и изхвърлиха прахоляки диаманти от вътрешната витрина. Пешеходци западаха по тротуара. Бел отвърна на огъня толкова бързо, колкото можеше да дърпа спусъка. Чу как пакърда изрева и се отдалечи. Голямата кола изсвистя на някакъв завой и се блъсна в нещо.
Но когато дъждът от лово секна и той затича след нея, пак Ардът димеше до стълба на уличен фенер, Ошей. Катринди и стрелците им се бяха измъкнали. Бел затича обратно към бижутерския магазин, сърцето му бе заседнало в гърлото. Соломон Барло стенеше и държеше крака си. Марион беше на пода зад тезгяха, с широко отворени очи. Жива? Коленичи до нея. Ранена ли си? Тя опипа лицето си. Кожата й беше мъртвешки бяла. Не мисля, едва промълви. Добре ли си? Къде са те? Избягаха. Не се тревожи. Няма да стигнат далече. Стискаше нещо в затворения си юмрук, който присви до гърдите си. Какво е това? Бавно и с усилие разтвори пръстите си. В дланта й лежеше смарагдът, зелен и загадъчен като окото на котка. Мислех, че не го хареса, каза Бел. Красивите очи на Марион зашариха по счупеното стъкло и стените, нашарени с дупки от куршуми. Дори не съм одраскана. Нито ти. Това е щастливият ни талисман. Звезда, звезда, звезда. Цялата бижутерска индустрия в Нюарк е в шок, каза Морис Вайнтрауб, едрият белокос и аристократичен собственик на Нюарк, най-голямата фабрика за галантерийни изделия в Нью-Джерси. Изкупуваме скъпоценни камъни от Райкър и Райкър още от гражданската война. Още когато имаше само един Райкър. Знаехте ли, че Ерхард Райкър е бил осиновен? Нима. Не, не знаех. Вайнтрауб зарея поглед над морето от работни скамейки, където бижутери се трудеха на ясната светлина, строяща от северните прозорци. Замислена усмивка заигра на устните му и той потупа брадичката си. Ма да, това обяснява много. Какво имате предвид? Попита Бел. Беше такъв мил мъж. Бащата ли? Не, баща му беше един студен кучи син. Бел и Арчи Абът се спогледаха невярващо. Собственикът на фабриката ги забеляза. Аз съм евреин, обясни той. Знам кога човек не ме харесва, защото съм евреин. Бащата криеше омразата си, за да води бизнеса си, но омразата се просмуква навън. Не можеше да я скрие напълно. Синът не ме мразеше. Не беше толкова европеец като стария. Бел и Арчи отново се спогледаха. Вайнтрауб продължи. В смисъл, държеше се като добър човек. Беше джентълмен в бизнеса, добронамерен. Той е един от твърде малкото хора, от които купувам, който ме е канил у дома си. Не е човек, който ще стреля по бижутерски магазин на Мейдън Лейн. Нито пък е тесногръд фанатик като баща си. Предполагам, че не сте били особено натъжен, когато баща му е бил убит в Южна Африка, каза Арчи. Нито бях изненаден. Моля. Запита Арчи, а Бел каза рязко. Какво искате да кажете? Често се шегувах пред жена ми. Казвах и Хер Райкър е германски агент. Какво ви даваше основание да казвате това? Не можеше да устои да ми се хвали с пътуванията си. Но през многото години забелязах, че някак пътуванията му винаги го водеха там, където Германия създаваше неприятности. През 70-те години на миналия век случайно се озова в Елзас, Лоран, когато избухна френско-пруската война. Беше на остров Самоа през 81-та, когато Съединените щати, Англия и Германия провокираха гражданската им война. Беше в Занзибар, когато Германия открадва своя така наречен източноафрикански протекторат. Беше в Китай, когато Германия взе Цингтао, и в Южна Африка, когато кайзерът насъска бурите да воюват срещу Англия. Където беше убит, отбеляза Арчи. В стълкновение, водено лично от генерал Смътс, добави Бел. Ако не е бил германски шпионин, бил е майстор на съвпадението. Благодаря ви, господин Вайнтрауб. Бяхте ни много полезен. Навръщане към Нью-Йорк, Бел каза на Арчи. Когато обвини Хошей, че се е отплатил на човека, който го е осиновил, като е станал убиец и шпионин, той отговори, че спасяването на Катрин от кухнята на Ада било един от начините, по които му се е отплатил. Каза, казвам го с гордост. Сега разбирам, че се е гордял, задето е тръгнал по стъпките на осиновителя си. Ако бащата, който го е осиновил, е бил шпионин, значи ли това, че Райкър Ошей шпионира за Германия? Роден е в Америка. Осиновен е от германец. Учил е в частно училище в Англия и университет в Германия. На кого е лоялен? Той е гангстер, отвърна Бел. Не е лоялен към никого. Къде може да отиде сега, след като е разкрит? Навсякъде, където го приемат. Но не и преди да извърши последно престъпление в полза на държавата, която ще защити престъпник. С онези торпеда, каза Арчи.
Срещу какво? Зачуди се Бел. Звезда, звезда, звезда. Тето Итмарк чакаше в приемната на Ван Дорн, когато Бел се върна в Никърбокър. Държеше шапката си на коленете и не можеше да погледне Бел в очите, когато каза. Има ли някое място, където можем да поговорим насаме, господин Бел? Влизай, подкани го детективът, забелязал, че вратовръзката на Уитмарк от Харвард е изкривена на една страна, обувките му са одраскани и панталонът му се нуждае от гладене. Отведе го до бюрото си и дръпна един стол, за да могат да седнат близо един до друг, без някой да ги подслушва. Уитмарк се стовари на стола, закърши ръце и прехапа устни. Как е Дороти? Запита го Бел, колкото да го отпусна. Ами, тя е едно от нещата, за които искам да поговорим. Но ще започна с главното събитие, ако нямате нищо против. Ни най-малко. Виждате ли, аз, играя на карти. Често. Играете хазарт? Да, играя хазарт. И понякога рискувам много. Тръгне ми лошо и докато се усетя, затъвам. Опитвам се само да си върна отчасти загубите, но понякога става още по-лошо. Не ви ли върви в момента? Попита Бел. Така изглежда. Да, би могло да се каже. Отново се умълча. Мога ли да предположа, че Дороти е ядосана от това? Е, да, но това е най-малкият проблем. Понякога се държа глупаво. Направил съм няколко наистина глупави неща. Мислех, че съм си научил урока в Сан-Франциско. Какво се случи в Сан-Франциско? Избегнах куршум там, благодарение на вас. В смисъл? Попита Бел, изведнъж усетил, че ситуацията е по-сериозна, отколкото предполагаше. Имам предвид, че когато спряхте онази кола да не взриви склада в Мейр Айланд, вие спасихте живота ми. Много невинни хора щяха да загинат и вината щеше да е моя. Обяснете, каза кратко Бел. Дадох им пропуска и документите, за да влязат във военната корабостроителница там. Защо? Дължах толкова много пари. Щяха да ме убият. Кой? Ами като за начало, комодор Томи Томпсън. Тук в Ню Йорк. После той продаде дълга ми на един тип, който имаше казино в Барбари Коуст и там загубих още, така, че той искаше да ме убие. Каза, че ще го направи бавно. Но за да спася, се налагаше просто да му дам един от пропуските си за фургони и фактурите на компанията ми и да им покажа как стават нещата. Знам какво си мислите, че съм допуснал саботьор в базата, но не осъзнах, че искаха това. Мислех, че искат да сключат голяма сделка. Мислех, че го правят за пари. Надявахте се, че го правят за пари, отвърна хладно Айзък Бел. Тето Итман наведе глава. Когато най-сетне я вдигни отново, в очите му имаше сълзи. И този път се надявах на това. Но съм уплашен, че не е и нещо ми подсказва, че този път ще е по-лошо. Вътрешният телефон на бюрото на Бел звънна. Той го вдигна рязко. Какво? Има една дама тук, иска да се види с вас и с господина с вас. Госпожица Дороти Лангнер. Да я пусна ли? Не. Кажи, че скоро ще изляза. Остави слушалката на вилката. Продължете, Тед. Какво се случи този път? Поискаха ми да им предам един от камионите ми, които влизат във военна корабостроителница Бруклин. Кой? Онзи изискан тип на име Ошей. Чух, че някой го нарече Очите. Трябва да му е прякор. Знаете ли за кого говоря? За кога ти поискаха камиона? За утре. Когато Ню Хемпшир зарежда храна и муниции. Току-що приключиха изпитанията му и ще превози експедиционен полк морска пехота до Панама, за да пазят мира по време на изборите в зоната на канала. Клонът ми в Ню Йорк получи контракта за провизии. Колко голям камион? Най-големият. Достатъчно голям, за да превози две торпеда? Уитмарк прехапа устна. О господи! За това ли го искат? Вратата от приемната се отвори и вътре влезе Хари Уорън. Бел се обръщаше отново към Тето Итмарк, когато внезапно движение на вратата привлече погледа му и видя как Дороти Лангнер в тясна черна рокля и черна шапка с пера се шмугна точно зад Хари, а той я попита. С какво мога да ви помогна, мадам? Търси Айзък Бел, отвърна тя с чистия си мелодичен глас. Ето го там, видях го. Забърза към бюрото на Бел, бъркайки в движение в чантичката си. Уитмарк стана бързо. Здравей, Дороти. Казах ти, че ще говоря с Бел. Това ще оправи нещата между нас, нали? Дороти Лангнер се вгледа за миг в лицето му. След това погледна към Бел. Здравей, Айзък. Има ли някое място,
където мога да поговоря с Тед за малко насаме. Красивите й очи бяха празни и Бел го споходи зловещото усещане, че беше сляпа. Но не можеше да е сляпа, току-що бе нахълтала без чужда помощ. Мисля, че кабинетът на господин Ван Дорн е празен. Сигурен съм, че няма да възрази. Отведе я до кабинета на Ван Дорн, затвори вратата, остана навън да подслуша. Чу как Уитмарк повтори. Това ще оправи нещата между нас, нали? Нищо не е в състояние да ги оправи. Дороти. Попита Тед. Какво правиш? Отговори му ряза кис стрел на пистолет. Бел бутна вратата и нахлу. Тед Уитмарк лежеше на гръб и от главата му капеше кръв. Дороти Ланднер отпусна никелирания пистолет, който държеше опрян в гърдите на Уитмарк и каза на Айзък Бел. Той уби баща ми. Ямамото Кента уби баща ти. Тед не постави бомбата, но е предавал информация за работата на татко на корпус 44. Тед ли ти каза това? Опита се да се отърве от чувството си за вина, като ми го признае. Хари Уорън нахлу вътре с изваден пистолет и коленичи до тялото. После сграбчи телефона на Ван Дорн. Не е улучила, каза на Бел, а след това кресна на оператора. Доведете доктор. Колко тежко е ранен? Попита Бел. Само е отраскан. Няма ли да умре? Не и от това. Всъщност, мисля, че вече се съвзема. Не го застреля тя, каза Бел. Какво? Тето Уитмарк се опита да се самоубие. Тя сграбчи пистолета му. Спаси му живота. Хари Уорън го изгледа с мъдрите си стари очи. Кажи ми защо се опита да се самоубие, Айзък. Той е предател. Току-що ми призна, че е предавал информация на шпионина. Хари Уорън го погледна право в очите и каза. Изглежда, че госпожица Ланднер е спасила живота на това нищожество. Лекарът на хотел Никър Бокър влезе при пряно, последван от пикола си носилка. Защо напра Нигина? Нямаше да го направя, ако беше успяла да го убиеш. Но след като не си, мисля, че преживя достатъчно, за да не добавяме и полицейски обвинения към нещастието ти. Полицията ще го повярва ли? Ако Тед го потвърди, мисля, че ще го направи. Сега ми кажи всичко, което той ти каза. Загуби много пари на хазарт миналата есен във Вашингтон. Някой му предложил да му заеме пари. В замяна е говорил на Ямамото. Поклати глава, ядосана и огорчена. Все още не разбира, че онзи трябва да го снагласил да загуби. Каза ми, че не му вървяло, потвърди Бел. Продължавай. Същото се случило тази пролет в Нью-Йорк, а след това в Сан-Франциско. Сега отново. Този път най-после осъзна мащабите на това, което прави. Или така поне твърдеше. Мисля, че се опитваше да ме накара да се върна при него. Казах му, че сме приключили. Той разбра за един, с когото се виждам. Фарликент. Разбира се, че знаеш, каза тя уморено. Ван Дорн никога не се предават. Когато Тед научи за Фарли, според мен разбра, че нищо в целия му живот не е било истинско. Вярваше си. Вероятно се надяваше, че ще го чакам, докато излезе от затвора. Или че ще плача, като го обесят за измяна. Това, че го простреля, трябва да е избило тази идея от главата му, подхвърли Бел. Тя се усмихна. Не съм сигурна как се чувствам точно сега, задето не го убих. Исках го. Не мога да повярвам, че не улучих. Бях толкова близо. Според опита ми тези, които пропускат сигурен изстрел, искат да не улучат, каза Бел. Убийството не е толкова лесно за повечето хора. Жалко, че не го убих. Щяха да те обесят за това. Щеше да ми е все едно. А какво правим с Фарли Кент? Фарли щеше. Понечи да отвърне тя и замълча. Бел се усмихна леко. Щеше да кажеш, че ще разбере, но разбираш, че не е така. Тя наведе глава. Фарли щеше да е опустошен. Виждал съм Фарли на работа. Мисля, че е твоят тип мъж. Обича работата си. Ти обичаш ли го? Да. Може ли да пратя човек да те придружи до арсенала Бруклин? Тя стана. Благодаря ти. Знам пътя. Бел я заведе до вратата. Ти ни насочи към този случай, Дороти, когато се закле да изчистиш името на баща си. Никой не е направил повече, за да спаси делото му и работата на Фарли по корпус 44. Благодарение на теб открихме шпионина и можеш да бъдеш спокойна, че ще го хванем. Тед каза ли ти нещо, което да е от помощ? Бел отговори предпазливо. Вярва, че е помогнал. Между другото, как Тед научи за Фарли Кент?
Писмо от някакъв интригант, подписано приятел. Защо се усмихваш, Айзък? Шпионинът започва да се отчаива, отвърна детективът. Но имаше силното чувство, че Ошей беше подвел Тето Итмарк да му предаде фалшива информация. Шпионинът искаше Бел да повярва, че щеше да удари от сушата, докато всъщност възнамеряваше да атакува по някакъв начин по вода. Дороти го целуна по бузата и забърза надолу по голямото стълбище. Господин Бел, каза мъжът на рецепцията. Ченгето Нани Кърбокър ви се обажда. 51. Имам някакви неприятни типове на входа, докладва детективът на хотелни Кърбокър. Твърдят, че искат да говорят с вас, господин Бел. Имената им. Има един космат дядка, който твърди, че няма име, и съм склонен да му повярвам. Младите се представят като Джимми Ричардс и Марв Гордън. Пратете ги горе. Не изглеждат добре за флайето, ако ме разбирате какво имам предвид. Ясно. Но те са братовчеди на малки Еди Тобин, тъй че влизат през официалния вход. Кажи на директора, че аз съм се разпоредил. Влизате с тях, за да не изплашат дамите. Бива, господин Бел, отвърна хотелският детектив не особено убедено. Демиджиите от Стейтън Айланд, Ричардс и Гордън представиха по-стария си спътник с дългата сива коса и бръчките около очите от прекарания по вълните живот като Чичо Дони Дарби, който ни докара с лодката. Какво има, момчета? Още ли търсите торпеда? Къде чухте това? Флот. Крайбрежната охрана и пристанищния от Нелса се разбръмчали като комари, каза Ричардс. Претърсват всеки кей в пристанището, добави Гордън. Затрудняват ни да си вършим бизнеса, измърмори Чичо Дони. Видели ли сте торпедата? Полита Бел. Ма, не. Какво знаете за тях? Нищо, отговори Ричардс. Освен, че ги търсите, каза Гордън. Съвсем нищо. Тогава защо дойдохте да се видим? Чудехме се дали ще ви заинтересува оня холандец. Какъв холандец? Най-големия, който сме виждали. Да не говорите за подводница Холанд. Аха, отвърнаха в хорловците на Стриди от Стейтън Айланд. Къде? Канада Вайкъл. От към страната на Байон. Чакайте, момчета. Ако сте видели подводница на открито, трябва да е на военноморския флот. Скрита е. Под вагонна платформа. Чичо Дони я откри с нощи, докато го гонели ченгетата. Наблюдавам оная баржа от няколко дни, каза Чичо Дони Дарби. Айзабел бързо ги разпита. Пристанищни ченгета, гонещи въглищни пирати, бяха забелязали Чичо Дони и двамата му приятели да карат след въглищна баржа в Гемия за Стриди. Чичо Дони отказал да пусне полицията на борда за оглед, разменили си изстрели. А Чичо Дони и приятелите му скочили в канала и заплували към брега. Приятелите на Дарби ги хванали, но старият мъж заплувал към една вагонна платформа, на която хвърлял око от няколко дни, защото баржата била привързана съвсем сама, без охрана и носела два товарни вагона, в които можело да има стока. Изтощен от кисненето в студената вода, докато се криел в сянката на носа, старецът започнал да потъва, но стъпил на нещо здраво там, където било твърде дълбоко, за да може да стои. След като ченгетата се отказали, Джимми и Марф, които наблюдавали от Стейтън Айланд, спасили Чичо си в друга лодка за Стриди. След това огледали баржата по-внимателно. Под нея видали очертанията на подводница. По-голяма от флотския Холанд. Същият съд, но все едно, че са добавили по едно парче в двата края. Чичо Дони познава подводниците Холанд, обясни Джимми Ричардс. Откарани до Бруклин да гледаме флотските изпитания. Кога беше това? През 1903-та. Правеше 15 възли с рулевата кола извън водата. И 6 под вода. Бел посегна към телефона. Значи имате сериозно основание да вярвате, че видяхте подводница. Искате ли да дойдете да я видите, запита Марв Гордън. Да. Казах ви, че ще иска, рече Чичо Дони. Айзък Бел телефонира на пристанищния отдел на Нью-Йоркската полиция, привика Арчи Абът и Хари Уорън и награби чанта за голф. Експресът по 9-то авеню откара агентите на Ван Дорни гемиджиите до батареята на южния връх на Манхатън за 10 минути. 12 метров катер на пристанищния отдел набираше пара на кея. Не пипайте нищо, предупреди капитанът мъжете от Стейтън Айланд, щом се качиха на борда. Не искаше да тегли на буксир вързаната наблизо гемия на Доналд Дарби, но Бел настоя и му пъхна $20 за екипажа. Никога не съм мислил,
че ще стъпе на такъв, измърмори стария Дарби, щом се отделиха от кея и водата зад катера закипя. Освен в белезници, измърмори един от водните полицай. Бел каза на Арчи и Хари. Ако в канала Ванкъл няма никаква подводница, ще завършим с кръстосан огън. Наистина ли мислиш, че ще намерим такава, Айзък? Вярвам, че мислят, че са видели подводница. А една подводница би направила онези торпеда много по-опасни от повърхностно торпедо от лодка. Все едно, ще повярвам в подводница, след като видя такава. Полицейският катер заора през горния залив, набирайки скорост между фериботи, влекачи, баржи, океански шхуни и параходи. Оглушително свирене предизвести пристигането на атлантически лайнер, минаващ през теснините Веразано. Буксири отвърнаха с парните си свирки. Постоянен поток от влакови платформи пренасяше товарни композиции между Нью-Джерси, Манхатън, Бруклин и Ист-Ривър. Полицейският съд зави и навлезе в тесния воден канал между Стейтън Айланд и Нью-Джерси, известен като Килванкъл. Бел прецени, че е около 30 метра широк, горе-долу колкото тесния рукав на протока Каркинес, където бе заловило Исло, заплувал от Мейър Айланд. Вляво се издигаха хълмовете на Стейтън Айланд. Град Байон се простираше надясно. Докове, складове, хангари за лодки и жилищни сгради се редяха по двата бряга. 6 км навътре в канала Ричардс и Гордън извикаха. Ето я там. Платформата стоеше сама, привързана за брега до равната морава на голяма паянтова къща сред цял квартал подобни сгради. Беше стара баржа на Нью-Джерси, от типа с три коловоза, къса и широка, с затворен товарен вагон на отсамния коловоз и висока гондола на вътрешния. Средният коловоз изглеждаше празен, макар че мъжете на полицейския катер не можеха да видят пространството между двата вагона. Каква подводница? Попита капитанът от пристанищния отдел. Под нея, изръмжа Доналд Дарби. Изрязали са шахта в средата на баржата за кормилната кула. Видя ли го това? Не. Но иначе как ще влизат и излизат? Капитанът на катера изръмжа на Айзък Бел. Господин Бел, предчувствам, че шефът ми ще си говори с вашия шеф и никой от двама ни няма да се радва много. Хайде да приближим, каза Бел. Няма достатъчно вода тук за подводница Холанд. Доста дълбоко си е, отвърна кротко Доналд Дарли. Приливът застъргва брега от тази страна. Кормчията извика, най-малък ход. И приближи на 15 метра. Тримата от Ван Дорн, гемиджиите и пристанищните полицаи надникнаха в мътната вода. Катерът се отнесе по-близо до платформата. Много тиня се е раздвижила, измърмори притеснено Дарби. Нашият пронелер вдига, обясни капитанът. Казах ви, че е прекалено плитко. Извика на кормчията, дай назад, преди да сме заседнали. Поне 9 метра вода има там, заинати се Дарби. Тогава какво вдига тинята? Точно тона се чудя. Яс, каза Айзък Бел, присви очи към водата. От мъглата се заиздигаха мехури и засъскаха на повърхността. 52. Назад. Извика Айзък Бел. Заден. Пълен назад. Кормчията и машинистът се оказаха с бързи рефлекси. Обърнаха за миг двигателя и витлото запени водата назаден. Дими пара изригнаха от ниския комин. Съдът спря. Но преди да е набрал инерция и да тръгне назад, под него се заиздига злокобно сивото ловище. Дръжте се. Бел видя показалата се над водата точно пред катера тръба. Перископ, широка цев с монтирани под ъгъл огледала, окото на подводницата. Ниска кръгла метална куличка изригна над повърхността, оградената с парапет направляваща кула. Последвалият мощен удар под кила на полицейския катер избута нагоре от водата 12-метровия му корпус. Килът се разби с силен пук от нацепещо се дърво, а полицейският съд продължи да се издига, в плен на мощен стоманен корпус, който се показа на повърхността като побеснял кашалот. Полицейският катер рухна на една страна, изсипвайки детективите на Ван Дорн, ченгетата и гемиджиите в канала. Бел скочи върху стоманения корпус и нагази през дълбоката до кръста вода към направляващата кула. Сграбчи перилото около люка на върха и заопипва за колелото, което щеше да го отвори. Внимавай, Айзък! Изрева зад него Арчи Абът. Започва да се потапя. Без да обръща внимание на Арчи и на водата, която изведнъж стигна до гърдите му, Бел хвърли цялата си тежест над колелото. При първия опит не помръдна. След това му се стори, че се задвижи. Солената вода се вдигна над раменете му, стигна до устата и очите му.
Изведнъж подводницата се понесе напред. Задържа колелото колкото можа, като се бореше да го завърти, но силата на връхлитащата вода го изтръгна от ръцете му. Корпусът под него ускори и с закъснение детективът осъзна, че витлото всеки момент щеше да го накълца на парчета. Избута отчаяно с ботуши и заплува с всички сили. Връхлитащата по край корпуса вода го засмука назад. Усети как корпусът се хлъзна под него. Нещо го удари силно. Изхвърли го настрани и го тласна надолу. Мощен тласък на завихрената вода го завъртя и изтласка още по-надълбоко. Блъскан от въртопа зад витлото на подводницата бе осъзна, че го е ударил дефлекторът, който предпазваше витлото и в този случай предпази и него от сечащите перки. Изплува с усилие над повърхността, видя забързаната по килванкъл направляваща кула и заплува след нея. Зад него Арчи помагаше на Хари Уорън да се изкатери на калния бряг, Ричардс, Гордън и машинистът държаха въжетата, провиснали от баржата, а полицейският капитан се беше вкопчил в обърнатия си катер. Телефонирайте за помощ. Изрева капитанът и две ченгета се затътриха към паянтовата къща. Доналд Дарби се качваше на лодката си, откъснала се от потъващия катер. Чичо Дони. Извика през рамо Бел, докато плуваше след подводницата. Вземи ме. Бензиновият мотор на Дарби запръщя и забълва син пушек. Подводницата продължаваше да се потапя. Само върхът на кулата и перископната тръба останаха над повърхността. Перилото около нея, перископът и колелото на люка, който Бел се беше опитал да отвори, оставяха диря по канала, кипнала като движещ се фонтан. Гемията на Дарби се изравни с него. Бел се качи и се претърколи над планшира върху плоската палуба. След нея. Дарби избута напред дросела. Моторът забръмча по-силно, дървената лодка затрепери, а старецът измърмори. Какво правим, що ме догоним? Бел чу зад себе си пукот от пистолетна стрелба. Ченгетата, тичащи към паянтовата къща, залегнаха зад някакви храсти. Пистолетният огън засипа моравата от всеки прозорец в къщата. Там живеят фалшификатори, обясни Чичо Дарби. По-бързо. Бел скочи на четвъртитата предна палуба. Изравни ме с кулата. Почти потопеният под водата Холанд караше към горния залив с скорост 6 възела. Дарби се засуети с мотора си. Шумът се усили до настойчиво ръмжене и гемията застриди удвои скоростта. Преполови разстоянието до пляскащото във водата перило, отново го преполови и се плъзна по край разпенената дира от огромното витло на подводницата. Бел се стегна, за да скочи на кулата. Дървената лодка ускори по край нея. Можеше по-скоро да усети, отколкото да види стоманения корпус под повърхността. Стегна крака за скок, целейки се в перископната тръба, залагаше рисковано на това, че тънката цев е достатъчно здрава, за да го задържи, докато се докопа до перилото. Подводницата Холанд изведнъж изчезна. В един момент кулата беше точно пред него. В следващия я нямаше, потънала дълбоко под водата Бел виждаше дирата от мехури и вълни зад пропелера, но вече нямаше нищо, върху което да скочи, нито кула, нито перило, нито перископ. Забави, извика той на Дарби. Карай след нея. Дарби издърпа дросела, за да изравни с шесте възела скорост на подводницата. Бел стоеше на предната палуба, наблюдаваше ритмичните завихрения на водата зад витлото и указваше с ръка на стария мъж кога да завърти кормилото си наляво или надясно. Как подводният съд направляваше курса си беше загадка, която се реши, след като бяха изминали почти километър. Малко преди подводницата да стигне следващия завой на канала, перископът и изведнъж се показа над водата и тя промени курса си. Шпионинът беше уточнил маршрута им на излизане от канала Ванкъл, като бе отбелязал интервала от време между всеки завой. Бел даде знак за същата промяна и гемията зави с нея. Перископът остана над водата. Завъртя се, докато стъкленото му око се оказа срещу него. Стоп машина! Извика Бел. Скоростта на лодката застриди спадна, докато се носеше по инерция. Бел загледа дали подводницата няма да даде назаден или дори да обърне и да ги атакува на таран. Но тя продължи по курса си и се отдалечи от гемията, без да прибира перископа. Дарби, изпитателният Холанд, който гледахте, имаше ли торпедна тръба отзад? Не, отвърна Дарби за облегчение на Бел, докато не добави. Чух да разправят, че могат да монтират една. Не мога да допусна, че ще изхъбят цяло торпедо по нас. Едва ли? Ускори. Да ги приближим. Каналът напред завиваше рязко.
Перископът се завъртя и невидимият кормчия зави по него. Бел даде знак гемията да ускори. Доближи на 18 метра от ниската тръба и завихрената дира от витлото. Но водата напред ставаше вълниста, докато каналът се уширяваше, вливайки се в горния залив. Стейтън Айланд и Байон останаха назад. Леден вятър сряза Бел през дрехите, а вълните започнаха да заливат перископа. Огромни мехури изригнаха на повърхността и той разбра, че подводницата изпуска въздуха от резервоарите и поема вода, за да се потопи по-дълбоко. Перископът се скри. Надигнатите от вятъра вълни по горния залив заличиха пенестата дира след него. Изчезна, каза Дарби. Бел затърси отчаяно с очи. На 5 километра отвъд залива се простираха доковете на Бруклин, а зад тях – ниски зелени хълмове. Вляво, на 7-8 километра североизточно, детективът видя високите здания на Долен Манхатън и изящно провесените въжета на Бруклинския мост на Дист Ривър. Знаеш ли къде е Кейът Катрин? Дарби завъртя кормилото си. Какво ти трябва там? Дай на ми, отвърна Бел. Най-бързият кораб в Ню Йорк, снабден с телефон и радиотелеграф, и командван от морски герой с висок ранг, който можеше бързо да се задейства, да вдигне флота срещу шпионската подводница и да телеграфира на Ню Хемпшир да пуснат противоторпедни мрежи, преди врагът да е навлязъл в пристанището. Дарби му даде платнено моряшко пълто. Бел смъкна мокрото си пълто и ризата, подсуши браунинга си и изля водата от бутушите си. На пълна мощ гемията застриди покри 8-те километра до Бруклинския мост за 20 минути. Но докато минаваха под моста, сърцето на Бел изстина. Бойният кораб Ню Хемпшир вече беше пристанал. Беше привързан до кея най-близо до рукава с корпус 44. Ако корпус 44 беше целта на Ошей, се оказваше идеална мишена. Взривовете на плаващия кораб щяха да подпалят цялата корабостроителница. Звезда, звезда, звезда. За облегчение на Айзък Бел Дайнами беше на Кея Катрин. Скочи от гемията за стриди на най-близката стълба, изкачи се на Кея, мина по трапа и се шмугна през вратата в главната кабина на Дайнами. Капитан Фалконър седеше на зелената кожена пейка с двама от екипажа на яхтата. Фалконър. Имат подводница. Казаха ми, отвърна героят от Сантьяго и кимна мрачно към тримата стрелци от охранителна служба Райкър и Райкър, които покриваха кабината с пистолети и рязана карабина. Бел познател охранителя Плимптън, който бе придружавал Хер Райкър на 20th Century Limited. Плимптън каза. Много сте мокър, господин Бел. И сте си загубили шапката. 53. Здрасти, Плимптън. Ръцете горе. Къде е? Горе. Кажи на шефа си, че му дължи пари за един чудесен смарагд и горе от нетърпение да му платя лично. Веднага. Направи го, Бел, каза Фалконър. Вече убиха помощник капитана и машиниста ми. Айзък Бел вдига ръце, след като бе спечелил достатъчно време, за да прецени противника. Плимптън държеше полуавтоматичен германски флотски люгер все едно, че си знаеше работата. Но биячите с хубавите момчешки физиономии от двете му страни бяха извън отбора. По-старият, вдигнал предпазливо рязан 20 калибров Ремингтън, можеше да мине за банков охранител в малко градче. По-младият стискаше револвера си като фуклео от младежката християнска асоциация. Не бяха на яхтата на Фалконър вследствие на добре обмислен план, прецени Бел. Нещо се беше объркало. Какво ги беше привлякло в последния момент на Дайнами? Бягство на най-бързия кораб в пристанището, след като Ошей пуснеше торпедата си. Но Дайнами нямаше достатъчно обхват, за да прехвърли Атлантическия океан. Ошей, разбира се, беше възнамерявал да вземе лайнер до Европа и да пътуват с Катрин Ди под фалшиви имена, а може би беше платил за таен превоз на товарен кораб. Тя беше проблемът, объркал плановете му. Катрин беше ранена. Момичето на борда ли? Обърна се Бел към Фалконър. Има нужда от лекар. Изламоти момчето с карабината. Млъкни, Брус. Изръмжа Плимптън. На борда съм, каза Катрин Ди. Олюля се на стълбата от личната каюта на Фалконър. Разрошена, пребледняла и с зачервени от треска очи, приличаше на стреснато от дълбок сън дете, само да не беше омразата на лицето й. Благодарение на теб, каза тя на Бел с горчивина. Стискаше пистолета, с който беше стрелила по него в бижутерския магазин на Барлоу. Вдигна го с разтреперената си рука и го насочи към него. Госпожице Ди, каза Брус. Не трябваше да ставате. Има нужда от лекар, отбеляза Бел.
Точно това казвах. Господин Плимптън, трябва да й намерим лекар. Млъкни, Брус, сряза го Плимптън. Ще й намерим лекар, веднага щом се измъкнем от тази каша. Вдигнал ръце и обкръжен от стрелците на Ошей, високият детектив се вгледа в очите й, търсейки някакво предимство, докато се стягаше да поеме куршума. Не видя никаква милост, никакво колебание, само дълбоката умора на човек с смъртоносна рана. Но се канеше да го убие, преди да умре. И беше убила Гровър Лейкулт и отец Джак, и кой знае колко още други заради Ошей очите. Колко й оставаше, докато издъхне? Къде беше нейната Божия искра, зачуди се Бел. Знаеш ли, че отец Джак се молеше за теб? Голяма полза от молитвите му. Брайан Ошей ме спаси. За какво те спаси, Брайан? За да убиеш Гровър Лейкулт? Да застреляш свещеника? Както ти застреля мен. Не. Стрелях, за да спася жената, която обичам. Аз обичам Брайан. Ще направя всичко за него. Бел си спомни думите на влаковия кондуктор Дилбър на експреса 20th Century Limited. Райкър и повереницата му са напълно почтени. Винаги спят в отделни купета. А самият Ошей, представяйки се за Райкър, беше казал: «Момичето внася в живота ми светлина там, където цареше мрак». А какво ще направи Брайан за теб? Той ме спаси. Преди 15 години. Какво ще направи за остатъка от живота ти? Катрин? Ще те опази чиста? Ръката й затрепери силно. Ти. Дъхът ти излезе на хрип. Ще убиваш, за да му угаждаш, а той ще те пази чиста? Така ли става? Отец Джак справо се молеше за теб. Защо? Проплака тя. Знаеше в сърцето си, в душата си, че Брайан не би могъл да те спаси. А Бог би ли могъл? Така вярваше свещеникът. С цялото си сърце. Катрин наведе оръжието. Очите й се завъртяха. Пистолетът се изплъзна от пръстите и тя се смъкна на палубата като кукла, чието конци са отрязани. Плимптън, проклет да си! Извика Брус. Тя ще умре без лекар. Махна рязко с пистолета си. Като пепелянка, реагираща по рефлекс, Плимптън простреля Брус между очите, след което рязко се завъртя при мълниеносното движение на Айзък Бел. Телохранителят бе допуснал фатална грешка. Бел стреля два пъти с браунинга си. Първо Плимптън, след това и другия стрелец. Когато вторият залитна напред, карабината изтрещя оглушително в тясната кабина на яхтата. От косъч ми се заби под пейката в краката на Лоуъл Фалконър и екипажа му. Бел увиваше турникет над коляното на Фалконър, когато Доналд Дарби надникна предпазливо от вратата. Помислих, че ще искате да го знаете, господин Бел. Холандецът минава под Бруклинския мост. 54. Изплавай. Извика Дик Кондън, първият помощник капитан, когато Ошей очите бе назначил да командва подводницата му Холанд, след като уби капитан Хач. Не. От мен Ошей заповедта. Стой долу. Ще ни видят. Приливът ни убива, изрева оплашеният ирландски бунтовник. Течението е 4 възела. Докато сме на ток, можем да вдигнем 2 до 6. Трябва да изплуваме, за да включим бензиновия мотор. Ошей стисна Кондън за рамото. Паниката в гласа му плашеше мъжете, които работеха с стабилизиращите резервуари и подготвяха да изстрелят торпедото, а точно за това бе решил да плава с подводницата. Някой трябваше да запази самообладание. 6. 4. На кого му пука? С два възела сме по-бързи. Не, господин Ошей. Само пряко срещу течението. Когато обърна странично, за да насоча торпедото. Ще бъдем пометени. Опитай. Настоя Ошей. Рискувай. Дик Кондън включи вертикалния рулноръчен контрол от не до там прецизната система за управление с сгъстен въздух и го задвижи предпазливо. Палубата под краката им се наклони. След това Ист Ривър подхвана 30-метровата подводница с ростта на акула, разкъсваща изтощен пловец. Мъжете в малкото тъмно пространство се натресоха в тръби, проводници, клапи и въздушни маркучи, докато съдът се преобръщаше. Изплувай! Изкрещя Кондън. Не. Трябва да изкарам кулата във въздуха, сър. Все едно е, господин Ошей, замоли се капитанът. Можем да стреляме по-добре от повърхността. Първото торпедо вече е заредено. Можем да го изстреляме, да се потопим, да оставим течението отново да ни отнесе надолу, докато презареждаме и да се върнем на повърхността. Ще получите каквото искате, сър.
А ако някой ни види, ще видят, че е британски съд. Точно както искаме. Моля ви, сър. Трябва да се вслушате в разума или всичко е загубено. О'Шей го избута от перископа и погледна сам. Речната повърхност беше побесняла, непрекъснато движеща се яростна пелена от връхлитащи вълни. Пръски замъглиха стъклото. Тъкмо когато се проясни, го загърна вълна и отново го затъмни. Лодката залитна ужасно. Изведнъж перископът се освободи от кипналата вода и О'Шей видя, че са почти редом до корабостроителницата. Нюхемпшир беше точно там, където го искаше. И сам не би могъл да постави по-добре дългия бял корпус. Но подводницата се плъзгаше назад, въпреки че витлото бъхтеше с пълна мощ, а електрическият мотор миришеше все едно, че гори. Добре, отстъпи О'Шей. Атака от повърхността. Намали на половин скорост. Заповяда Кондън. Моторът спря да се напряга и съдът престана да се тресе. Наблюдаваше през перископа и контролираше дрейфа с опитни извивания на хоризонталния и вертикален кормилни лостове. Готови за изплуване. Какъв е онзи шум? Ветераните от кралския флот се спогледаха озадачено. Нещо с мотора ли не е наред? Попита О'Шей. Не, не. Това е във водата. Екипажът замръзна, наострили уши към странния тънъгвой, който ставаше все по-силен и пронизителен с всяка секунда. Кораб. Кондън завъртя перископа и затърси над водата. Машинистът изрече на глас онова, което колегите му от екипажа мислеха. Не звучи като нито един кораб, който съм чувал. Долу. Извика Кондън. Потапяй. Звезда, звезда, звезда. Къде се Диана? Изпъшка Лоуъл Фалконър. За изумление на Айзабел, плувналият в кръв капитан се беше домъкнал горе, докато детективът насочваше Дайнами на 30 възела към Бруклинския мост. Право напред, отвърна Бел. Държеше едната си ръка на парния лост, докато другата стискаше руля. Онзи турникет върши ли си работата? Процеди той, без да откъсва очи от реката. Щях да съм умрял иначе, изръмжа Фалконър през зъби. Беше пребледнял от загубата на кръв и Бел се съмняваше, че ще остане още дълго в съзнание. Усилието да изкачи няколкото стъпала до мостика трябваше да е било Херкулесово. Кой е в машинното? Попита Фалконър. Чичо Дарби твърди, че бил огняр на ферибота Стейтън Айланд и помощник машинист, когато редовният се напил. Дай нам и гори нафта. Разбра го, след като не можа да намери лопата. Имаме доста пара. Не виждам твоя Холанд. Излиза горе и се потапя. Видях перископа преди, малко. Ето там. Ниската направляваща кула изплува на повърхността. Самият корпус също се появи за кратко и отново се обърна надолу. Приливът го блъска, измърмори Фалконър. Отдръпва се при пълнолуние. Добре, каза Бел. Всякаква помощ ще ни е добре дошла. Дайнами се вряза през кипналата вода. Подводницата не се виждаше никаква. Фалконър дръпна Бел за ръкава и зашепна бързо. Това е някакъв А-клас Холанд на кралския флот, тройно по-голям тонаж от нашия. Внимавай, ако изплува. Ще е по-бърз на главния си двигател. След това предупреждение капитанът се свлече на палубата в безсъзнание. Бел дръпна дросела и обърна ускоряващата яхта, докато не се озова отново срещу течението. Беше вече на няколко стотин метра отвъд Бруклинския мост и оглеждаше водата на гаснещата дневна светлина. Ферибот рязко се отдели от кея на Пайн Стрит, пресече пътя на друг, тръгнал за Бронкс с вагони на железопътни линии Пенсилвания и забърза нагоре Ист Ривър. Дирите им се сляха в огромна ивица кипнала вода и Бел не можеше да различи перископи от пенещите се вълни. Навлезе и пяната и зави. Изведнъж го видя далече напред. Беше се промъкнал зад двата ферибота скрит от тях и се носеше успоредно на корабостроителницата. Подводницата Холайт изригна от водата, разкривайки направляващата си кула и всичките 30 метра на корпуса. Избълва синкав дим. Изгорели газове от мощния главен бензинов двигател, разбра Бел. Вече на повърхността се превърна в напълно екипирана торпедна лодка, бърза и маневрена. Но уязвима. Бел избута напред парния лост, вкопчвайки се в скъпоценната възможност да я удари на таран. Но докато стоманената яхта набираше скорост, дългият Холанд завъртя на място в пълен кръг и се насочи право към Дайнами. Носът се издигна нагоре. Бел видя тъмната паст на отворената носова тръба. От нея изскочи торпедо Уилър Марк 14. 55. Торпедото се скри под повърхността.
Айзабел можеше само на слуки да избира дали да върти наляво или надясно. Не можеше да види носещото се към него торпедо под водата. Нито знаеше на къде завива. Дирата, която оставяше, бе заличена от кипналите вълни. Дайна ми беше 30 метра дълга и 3 широка. В мига, в който завиеше странично, щеше да предложи по-голяма мишена. При грешка тротиловата бойна глава щеше да пръсне яхтата на трески. Ошей щеше спокойно да се потопи, за да зареди и да продължи атаката. Бел подкара право напред. От подводницата го видяха, че идва. Холанд започна да се потапя. Но се спускаше твърде бавно, за да избегне връхлитащия с близо 40 възела тънък като нож стоманен корпус. Зави рязко надясно, ляво за Айзабел. Все още не можеше да види дирата на торпедото, нито някаква следа от мехури. Дръж се, Чичо Дани! Извика по гласовата тръба и рязко завъртя наляво, за да удари в таран. Блясък на светлина и взрив зад него му подсказа, че е преценил правилно. Ако не беше контраманеврата, торпедото щеше да го потопи. Вместо това се беше взривило в несъкрушимия каменен контрафорс на Бруклинския мост и Бел вече беше достатъчно близо до подводницата, за да види нитовете по обшивката й. Стегна се за сблъсъка, като се притисна силно в руля в секундата, преди да удари подводницата точно зад направляващата кула. С скоростта, с която се носеше Дайнами. Бел очакваше да се вреже през холандеца и да го разцепи на две. Но беше сбъркал сметките. С острия си нос, надигнат над повърхността, докато деветте витла пенеха водата, яхтата възседна вражеския корпус, кацна над него, след което се хлъзна напред с скърцане на късаща се стомана и избити нитове. Витлата на Дайнами продължаваха да въртят и изтласкаха яхтата на стотици метри от сблъсъка, преди да успее да ги спре. Подводницата беше изчезнала, скрита под повърхността или потънала, не можеше да каже. След това Чичо Дони показа главата си долу от люка и докладва. Нахлува вода. Можеш ли да ми подадеш пара? Не задълго, отвърна старецът. Бел заобиколи мястото на сблъсъка. Усещаше как водата тегли корпуса на Дайнами надолу. 7 минути след като подводницата се скри се появи отново малко по-назад. Бел зави, за да връхлети отново на таран. Яхтата се възпротиви на руля. Едва успя да принуди да обърне. Изведнъж люка на кулата скочи нагоре и се отвори. 4 мъже се измъкнаха навън и скочиха в реката. Приливното течение ги отнесе под моста. Никой от тях не беше Ошей, а подводницата закръжи и се насочи бавно, но неумолимо към 137-метровия корпус на Нюхемпшир. При обхват по-малко, при обхват по-малко от 400 метра, шпионинът не можеше да не улучи. Бел се забори с кормилото и с усилие насочи разбитата яхта в курс на таран. Избута парния лост, за да усили скоростта и изрева по гласовата тръба. Дай ми всичко, което можеш и скачай, преди да потъне. Каквото и да постигна старецът долу в машинното, успя да накара яхтата да се понесе тромаво напред. Бел я насочи към подводницата, която беше спряла на място ниско във водата, а вълните на Ист Ривър пляскаха около ръба на отворения люк. Бъхтещото витло я задържаше срещу прилива. Носът ти беше довършил обръщането си, насочил торпедото си право към Нюхемпшир. Айзабел натресе Дайнами в подводницата. Съдовете залитнаха един в друг като окървавени, грохнали от бои боксьори с голи юмруци в последния рунд. Яхтата леко отклони по-тежката подводница от курса и се остърга в нея. Щом ефектът от сблъсъка спадна и подводницата започна отново да насочва торпедото си. Бел зърна през отворения люк ръцете на Оше и очите, въртящи кормилните колела. Скочи от мостика, гмурна се над перилото на Дайнами и премина надолу през люка. 56. Детективът се заби през люка като преса. Бутушите му се натресоха в раменете на Ошей. Шпионинът изтърва кормилото и се просна на палубата, избутен долу в контролното помещение. Бел се приземи на крака. Вонята на отровен хлорен газ, смесен с нахлула солена вода и киселина от батерии опари ноздрите му и защипа очите му. Полузаслепен, хвърли замаян поглед в тясното пространство, което приличаше на част от боксов ринг с извит на щърбен таван, толкова нисък, че трябваше да се наведе, и обградено от херметически метални стени, настръхнали от тръби, клапи и уреди. Ошей скочи на крака и връхлетя. Айзабел посрещна шпионина с силен десен. Ошей го блокира и нанесе контраудар, и юмрукът му изхвърли високия детектив настрани.
Бел се блъсна в стената, опари ръката си на нажежена до бяло тръба, отскочи от острия ръб на гумен индикатор, стърга черепа си в компаса, стърчащ от тавана, и нанесе нов десен. Шпионинът отново го блокира с лява ръка толкова силна, колкото той беше бърз, и отвърна с контраудър, по-убийствен от първия. Порази Бел в ребрата с сила, която го изхвърли назад в нажежените тръби. Ботушите му застъргаха в мократа палуба и той падна. Ниско долу вонята на хлор беше много по-силна, тъй като газът беше по-тежък от въздуха, и когато Бел го вдиша, изпита изгаряща болка в гърлото и усещане, че се задушава. Чу како ще изпъшка с усилие. Шпионинът го изрита в главата. Бел успя да го избегне, като само токът на обувката го перна в слепоочието. Претъркаля се и се вдигна на крака. Вдиша задъхан малко по-чистия въздух и заобиколи шпионина. Бяха много по-равностойни, отколкото детективът беше предполагал. Имаше по-дълъг обхват, но Шей беше също толкова силен като него и не по-малко бърз. По-високият ръст на Бел определено беше в негов ущърб в тясното пространство. Отново замахна за десен, този път финтира, и когато Шей изпълни поредния мълниеносен блок и контраудър, високият детектив беше готов да го порази с мощен ляв, от който главата на противника му се люшна назад. Щастлив удар, подхвърли с насмешка Ошей. Само контраудър и си научил в кухнята на Ада, изстреля в отговор Бел. О, не! Ошей пъхна палец в елека си и го извади отново с остър като бръснач секач за очи от неръждаема стомана. Бел влезе ниско, с бърза комбинация от удари. Повечето поразиха целта, но все едно, че биеше в тежък тренировачен чувал. Ошей дори не се олюля, а само поемаше мощните удари и изчакваше шанса си. Когато такъв се появи, шпионинът се възползва веднага и нанесе съкрушителен удар в корема на Бел. Детективът се огъна на две. Преди да успее да се отдръпне, Ошей настъпи с ослепителна бързина и стегна врата му с мощната си дясна ръка. Айзък Бел се оказа заклещен в ключ. Лявата му ръка беше затисната между телата им. С дясната се опита да посегне за ножа в ботуша му. Но секачът на палеца на Ошей се изви към окото му. Бел заряза всякаква мисъл за нож и сграбчи китката му. Мигновено осъзна, че никога не се беше счепквал с по-силен противник. Въпреки че държеше китката му с цялата си мощ. Ошей натискаше острия като бръснач секач все по-близо до лицето му, докато не разкъса кожата и запълзя по бузата му, оставяйки тънка червена резка към окото му. През цялото време дясната ръка на Ошей стягаше все по-силно и по-силно гърлото му, спирайки въздуха към пламналите му дробове и кръвта към мозъка му. В ушите му забуча. Искри засвяткаха пред очите му. Погледът му започна да помръква, хватката му на китката на Ошей отслабна. Опита се да освободи лявата си ръка. Ошей се измести леко, за да я задържи заклещена. Ниско наведен, с стегната в ключ глава, Бел изведнъж видя, че вече бе отчасти зад Ошей. Натресе крака си зад коляното му и то се огъна. Очите залитна напред. Бел вклини рамото си под него и го надигна като бутало. Изхвърли нагоре Ошей и го тласна надолу, събаряйки шпионина на палубата с кършеща костите сила. Мощният му противник задържа главата му, вдиша дълбоко и дръпна детектива надолу с себе си в по-тежко концентрирания задушлив газ. Обаче лявата ръка на Бел вече не беше затисната между двамата. Шибна с лакът в носа на Ошей и костта изпука. Очите продължаваше да го души и секачът пълзеше към окото му. Изведнъж върху борещите се мъже се изсипа студена вода и вдигна нови облаци хлор от акумулатора под палубата. Подводницата се накланяше и от люка се изливаше речна вода. Бел изпъна дългите си крака, намери опора и натисна главата на Ошей в херметизиращата метална стена с горещите тръби. Ошей се опита да се измъкне, но Бел задържа здраво. По-остра и от миризмата на хлор беше вонята на горяща коса, и най-сетне хватката на Ошей отслабна. Бел се изтръгна, избегна яростния замах на секача и заблъска се умруци, докато вълните ги заливаха отгоре. Надигна се с усилие, изрита посягащите да се докопат до него ръце на Ошей и се изкатери навън през люка. Видя приближаващи се светлини. Катери идваха насам от военна корабостроителница Бруклин и се спускаха от Нюхемпшир. Мощна вълна заля люка и го отнесе към кърмата на подводницата. Бел се изтласка с крака от стоманения предпазител на витлото, едва измъкнал се от греблата на перката и пропадна в кипналата вода зад него. Ошей се изкатери през люка и повърна от хлора. Скочи след Бел с изопнато от омраза лице. «Ще те убия!» Витлото го засмука към себе си.
Речното течение изхвърли тялото му по край Бел. След него изхвърча главата на гангстера, зяпнала с гняв към детектива, докато реката не я потопи. Подводницата Холанд изведнъж се превъртя и се плъзна под вълните. Айзък Бел помисли, че ще потъне след нея. Бореше се да се задържи над повърхността, но беше останал без сили от студа и без дъх от отровния газ. Заля го вълна и умът му изведнъж се изпълни с спомена за деня, в който беше срещнал с Марион и подът бе затреперил под краката му. Очите му въртяха номера. Гъстата и лъскава коса беше събрана над главата й. Един дълъг тесен кичур падаше почти до кръста й. Изглеждаше крехка, но силна като върба и посягаше към него. Стисна ръката му. Той също стегна хватката си и се издърпа на повърхността. Вдигна очи и зяпна в хилещото лице на брадат моряк. Звезда, звезда, звезда. Когато Айзък Бел се съвзе, лежеше проснат на гръб на дъното на дървена лодка. До него лежеше капитан Лоуъл Фалконър. Героят от Сантьяго изглеждаше точно толкова пребит, колкото Бел се чувстваше, но очите му бяха бистри. Ще се оправиш, Бел. Каратни в лазарета. Говоренето беше мъчително и трудно можеше да диша. Гърлото му гореше. Да предупредим спасителите, че подводницата все още има годен Уилър Марк 14 в тръбата си. Все още в тръбата, благодарение на теб. Катерът се опря на кея. Какви са онези светлини? Попита Бел. Небето беше побеляло от тях. Корпус 44 ще удвои смените. Добре. Добре. Повтори Лоуел Фалконър. Най-многото, което можеш да кажеш за себе си е добре. Айзък Бел помисли напрегнато. Съжалявам за яхтата ти. На, далечна, служба, 10 години по-късно Северно море, крайбрежието на Германия, мъглата заслепяваше немските войници, издирващи американския шпионин. Вдигаше се от торфените блата на Фризланд в утринния въздух, трупаше се под дърветата и покриваше низината. Трябваше да се задържи до към обед, докато слънцето я изпари. Но изтъня рано, когато соленият вятър от Северно море задуха към брега. Айзък Бел видя как проникналата слънчева светлина оголи полетата, нашарени от окопи и дървета, вдигнати по край загражденията и навеса за лодки в далечината до един канал. Точно сега една лодка щеше да свърши добра работа. Бел видя собственото си лице на афиш за издирване, закован на навеса за лодки. Не можеше да отрече ефективността на военното разузнаване на Кайзера. 3 дни след като беше дошъл на брега, немската армия беше образа му на всяко дърво и плевник от Берлин до крайбрежието. 1000 марки награда, 5500 долара, цяло състояние за всяка от двете страни на Атлантика. Бедлецът с мрачното лице на Стегбриев, обявата, носеше неговите черти. Въпреки че нямаха фотография, а само описанието на един часовой на военноморската корабостроителница за подводни лодки Вилхелмсхавен, художникът на скицата беше уловил волевата стегната брадичка, свитите устни и суровото изпито лице на мъж с повече мускули, отколкото плът. За щастие русата коса и мустаците, както и сините очи от описанието бяха естествени за повечето мъже в района на Саксония. Въпреки че малцина бяха толкова високи. След като Съединените щати воюваха срещу Германия в Световната война, дрехите му, дрипава смесица униформени части и патерицата, която носеше като ранен ветеран, гарантираха, че щяха да го застрелят като шпионин, ако го хванеха. Нито пък очакваше някаква милост заради картата, която бе начертал на новата кораборемонтна база, обслужваща последния модел подводници, неимоверно по-мощни от стария Холанд и тежко въоръжени, които изненадващо и неочаквано печелеха войната за Германия. Картата беше безполезна, докато не я доставеше на американската 6-та бойна ескадра, която вдигаше пара край брега. Каналът беше тесен, а тръстиките, засадени от двете страни, за да пазят бреговете, задържаха мъглата. Бел греба 3 км до Вилхелмсхавен, изостави лодката, за да избегне охраната на морската база и открадна друга. Мъглата до някъде продължаваше да му съдейства в пристанището, все така колеблива, изтъняваше на моменти, после отново се сгъстяваше от облаците въглищен дим от стотина бойни кораби. Беше най-ниската точка на отлива. Входът към пристанището беше плитък и Вилхелмсхавен беше пълен с комини и мачти на кръстосвачи, крайцери и дредноути на океанския флот, чакащи да излязат в открито море. Но плиткодънните торпедни лодки можеха да напускат, което означаваше,
че спасителният съд на Бел трябваше да е достатъчно малък, за да го управлява сам и много бърз, което изключваше влекачи, лихтери, катери и рибарски лодки. Разузнавателните данни, осигурени от агент на Ван Дорн, минал в нелегалност, когато войната бе затворила офиса в Берлин, сочеха местонахождението на пленена италианска 15-метрова бронирана моторница МОС. Бел я беше засякал на влизане и тя все още беше там, в мрачната сянка на един дредноут. Помоли се за повече мъгла и молитвата му се изпълни толкова бързо, че му остана само миг, за да фиксира компаса към МОС, преди всички съдове в пристанището да се скрият чак до върховете на мачтите. Загреба, като постоянно поглеждаше компаса на седалката до него и се опитваше да прецени течението. Но да улучи 15-метрова мишена от половин километър бе невъзможно и той разбра колко се е отклонил, когато лодката се чукна в бронирания борт на дредноута. Надвисналите в мъглата 12-инчови оръдия му подсказаха, че е близо до носа и Бел загреба тихо покрай него, докато намери моторницата. Качи се на борда и, увери се, че е празна и развърза всички въжета, освен едно. След това огледа двата мотора, изящни компактни бензинови двигатели, каквито очакваше от италианците. Разбра как се стартират, заради горивните им помпи и освободи последното въже. С едно от греблата бавно се отдели от корпуса на дредноута и изчака, докато слънцето започне да топи мъглата. В момента, в който можеше да вижда и да го виждат, запали двигателите, всеки от които беше шумен колкото стария му локомобил. Докато стигна до тясното устие на залива, германците вече бяха разбрали, че става нещо, макар да не знаеха точно какво. Объркването и все още гъстата мъгла му спечели няколко ценни мига и докато отделни индивиди започнаха да стрелят с пушки по него, вече бунтеше по водата с близо 30 възела. Профуча покрай няколко катера и привлече още изстрели, някои от които забележително точни. На 6 км отвъд маркировката на бойовете погледна назад. Мъглата изтъняваше, малко по-гъста от омара и през нея видя стълбове дим, 3 или 4 торпедни лодки идваха след него с 4-инчовите оръдия на носовете им. Колкото повече се отдалечаваше от брега, толкова по-бурно ставаше морето и вълните го забавиха. Торпедните лодки започнаха да съкращават разстоянието. Откриха огън и го спаси само това, че 15-метровата МОС представляваше дребна мишена. На 3 км снарядите започнаха да свистят неприятно близо и Бел подкара на зигзаг, с което моторницата стана по-трудна за поразяване, но го забави още и скоро торпедните лодки вече бяха достатъчно близо, за да може да види мъжете на носовите оръдия. Бел присви очи, мъчайки се да различи дим или високата смътна колона на ажурна мачта. 4-инчов снаряд проряза въздуха с разкъсващ ушите писък и цопна във водата пред него. Мъглата вече се беше вдигнала. Сини петна се откроиха в небето. Можеше ясно да види водещата торпедна лодка и двете други зад нея. Нов снаряд изсвистя много близо. Видя как падна до него и отскочи като метнато над водата плоско камъче. Небето напред посиня и изведнъж се раздвои отвесно от пушечен стълб, сякаш разцепено от черен меч. Чу бързия накъсан грохот на 5-инчовите оръдия. Снарядите префучаха над него. Плясъците им заляха носа на първата торпедна лодка и трите бързо обърнаха и побягнаха към брега. Бел вече виждаше спасителя си, забързан към него. При съчетаните им скорости, само след няколко минути успя да различи познатите журни мачти, радиоантените и 14-инчовите оръдия на 27 000 тонния боен кораб на военноморските сили на САЩ. Нью-Йорк. След няколко минути го издърпаха на главната палуба. Моряци го придружиха до подножието на една от ажурните мачти. Поднесе картата си на командира на 6-та ескадра, широко усмихнатия контр-адмирал Оуел Фалконър, който я сграбчи в усъкътената си ръка, огледа я нетърпеливо и издаде заповеди. Ще помогна на момчетата с обхвата и ориентирите. Моряк на половината му години предложи да му помогне с катеренето на мачтата. Благодаря, отвърна Бел. Бил съм вече на такава. 14-инчовите оръдия на Нью-Йорк, конструирани от Артър Лангнър, бяха монтирани на специални кули, усъвършенствани от учениците на артилериста. Можеха да се вдигат под различни ъгли и това многократно увеличаваше оръдейния обхват. Система за огневи контрол, разработена от екипа на Гроувър Лейквуд, изчисли разстоянието до подводната корабостроителница. Затътнаха залпове. Снарядите се понесоха към далечния бряг. Приливът вече се беше вдигнал.
Германски бойни крайцери заизвираха от пристанището в открито море. Бяха бързи и с тежки оръдия, но бронята им не можеше да издържи на огъня на Нью-Йорк и се задържаха на разстояние, докато зад тях на хоризонта се появиха в пълен ръст два германски дредноута. Моряците от двете страни на бел на наблюдателния връх на мачтата се спогледаха притеснено. Германските дредноути се приближиха. Американският кораб продължи да бомбардира целта си. Най-сетне планини от дим очертаха руините на германската корабостроителница на подводници. Фалконер заповяда онова, което по-късно щеше да обясни на Белс израза благоразумно оттегляне. Германските кораби откриха огън на най-далечен обхват, но снарядите западаха далече зад целта и се оказаха много закъснели. Първоначалните бутални двигатели на Нью-Йорк бяха заменени с последния модел турбини Макдоналд и той бързо ги остави зад себе си. Американският дредноут вдигна пара към пристанището с капа в Лоуфоркни Айланд северно от Шотландия, а адмирал Фалконер покани Айзък Бел в личната си кабина точно под мостика. Флотът на САЩ беше на сух режим, алкохолът бе изрично забранен, но Бел беше донесъл бутилка и вдигнаха чаши за победата. Тази лудория няма да се появи в историческите трудове, каза Фалконер на Бел и добави със смях, че някои ревниви британски адмирали щяха да искат да застрелят детектива за това, че ги е засенчил. Уверете ги, че частните детективи служат частно, отвърна с усмивка Бел. Корабен дърводелец почука на вратата на кабината и влезе с чукче и стоманени длета. Фалконер му посочи табелката на строителя, на която пишеше ВМС Нью Йорк, военна корабостроителница, Бруклин. Разхлаби ми я. Слушам, сър, адмирал. Дърводелецът остърга с длетата около нея и след като я разхлаби достатъчно, за да може да се откърти от стената, Фалконер го освободи. След като двамата с Бел останаха сами, дръпна плочката. Под нея, с изпъкнали букви, запоени към стоманената стена, пишеше Корпус 44, звезда, звезда, звезда. Седмица по-късно Айзък Бел слезе от влака от Шотландия на гара Юстън и закрачи по лондонските улици, уморени от дълга, дълга война. Високият детектив извърна лицето си от снимаща кинопреглед камера и избегна тегления от конски впряг пощенски фургон. Спря се, за да се възхити на червена лимузин Rolls-Royce модел Lotan 1911. Елегантните й очертания бяха загрозени от отпуснатия газов балон на покрива на колата. Лимузината беше приспособена да гори въглищен газ поради недостига на нефт, причинен от немските подводници, които потапяха танкерите. Rolls-Royce-ът спря пред него. Възрастният шофьор, твърде стар, за да се сражава в окопите, слезе, отдаде чест и отвори вратата към пътническото отделение. Красива жена с сламено руса коса, с съблазнителна фигура и морско-зелени очи се обърна към него с глас, преливащ от радост и облегчение. Толкова сме щастливи, че успя да се върнеш. Потупа седалката до себе си. На безименния й пръст блестеше смарагд, загадъчен като окото на котка.